в централна емисия на една от двете частни телевизии, първата новина беше Мъж уби жена си щук, а четвъртата новина беше за концерта на Ед Ширан в София. Миналата година жена беше убила мъжа си с чук, нали явно? Едно на едно е. Това <същи> да, е мега черен хумор, бе. момче. Имаше един директор на болница, с който ми бях дали телефон, аз му се обаждам. Той ми вика, като искате да дарявате, минете по каналния ред и кандидатствайте. Защо ние опираме до капачки и смс за да си спасяваме най-уязвимите групи от обществото? Основното, с което се характеризира държавата като институция, нали знаеш кое? Дами и господа, представям ви един от най-добрите хора в цялата република, най-вероятно и на планетата Земя. Човек, който разказа изключително подробно за благотворителността, за доброволчеството, включително негови смразяващи истории от фронта в Украина. Приятно гледане! Господин Радков, Добре дошли в канала Чеф. Здравейте, здрасти Чефо. Добре заварил. Защо в свят на неспирно зло, където много често няма хепи енд, ти си избрал да вършиш добро? Е, е чаквах сега неспирно зло, нали, да, да, хубаво така, нека да почнем по-драматично. Не мисля, че има. Всъщност злото винаги го има, винаги ще го има. Нали, им, наскоро попаднах на една така много дефиниция, която много така ми пасна, и тя е, че злото не може да бъде изкоренено, защото хората, които го вършат, в повечето случаи не вярват, че вършат зло. Дали, дали е така или не, не знам, но на мен лично това много ми пасна. И от една страна. И от друга страна, дали, това си мое размишление, разбира се, Ам, ние сме така устроени, така ни е устроено вниманието и психиката, че да забелязваме негативното. И като се замислиш, реално за мен, за теб е много по-важно, и като сме еволюирали назад, да знаем, че в най -гора за затония е храсти има един лъв, отколкото да знаем, че а, нашия съсед е измислил нали, някакъв по-добър покрив, който няма да ни тече вода, когато вали дъжд. И казва, окей, това е супер, нали, че е направо нещо хубаво, виж тук построена къща, много по-важно е на първо време да не бъдем изядени. Така че аз много дълго време, примерно на новините, много им се ядосах и съм си ги псувал така, ама храбийската е, че са толкова негативни. Тях реално това има работа. Работата, работата им е те да ни предупредят за неща, които могат да бъдат вредни за нас. Мога ли да ти дам един изключително актуален пример, буквално от преди няколко дни, когато в централна емисия на една от двете частни телевизии първата новина беше мъж уби жена си с чук, а четвъртата новина в интрото на новините беше за концерта на Ed Sheeran в София. Извинявай, дълбоко не разбирам как едно нещо, което може да касае повече от 60 000 души, може да е по-маловажно от едно зверско убийство. Добре, сега аз а, съм на сходно мнение като теб, но реално, когато в Новините започнат с там мъж оби жена си с чук. Между другото, миналата година жена беше убила мъжа си с чук, нали, явно едно на едно е. Това е, е, е. мега <гумир> <гумир> <много, много, гумир> черен хумор. Много черен хумор, да, за, <гумир> за, за, за съжаление. Е а... Нали, знаеш, че обичат да ги кенселват хората като мен, които се изживяват на подкастерите, така че се да С. Съболезнования за всички, всички хора, които са загубили близък и са пострадали. За съжаление, има го това в убийство, винаги, има, винаги ще има по някой път нали, ние може да сме само благодарен, че не сме изтегли късата клечка. Но в началото новините ще сложат нещо скандално, което да, да хване вниманието. Сега ти какво каза в началото? Тук в свят на неспирно зло, не ти си избрал да а, правиш не, добро. Не е вярно. Не е вярно, не, не, така, не е вярно няма, не го, няма го записано, но не цъквайте, не, не скровайте назад така с курсора. Но, не е не, така. Съм, But... Аз съм го разбрал неправилно. Ай, човек, това е супер голяма провокация. Не винаги започвам така. Даже не, просто не, в момента не, така се случи. Не винаги знам, знам. Аз им действам лошо на хората. Това е абсолютната истина. Това е научно доказано. Има изследвания по въпроса. Ама знаеш ли защо те провокирам? Защото ако ти свършиш нещо добро, гарантирам ти, че твоята новина ще бъде в края на новинарската емисия. Давай така. Ама да е в начало. Давай така, бе, човек. не но... Или ти ли е гадно? А, не, не. В смисъл преди ми беше гадно, след това го разбрах. Всъщност новините те трябва да показват 90% кофти неща. Така са устроени и отделно, Всякато пуснеш негативните новини, хората се така стресират, дига им се тревожността, после се пускат рекламите и всичко е супер. Нали? Отимаш, отиваш за пране, хемороиди и всичко се отиваш, да, взимаш едно кремче, маеш отзад, переш, пускаш прането и вече ти е по-спокойно смисъл, нали? И особено, нали, ако това действа за хемороидите, това е още по-добре. Смисъл, по-малко дискомфорт, всичко е супер. Сега, какво да си кажем за седлия начин на живот, влияе негативно и на това. А, но истината е, а, Истината е, че на новините това им е работата. И тук е много важно да се повтаря постоянно, че новините не са репрезентативна извадка от това какво се случва нито в България, нито в София, нито по света, нито никъде. Новините, работата им е да показват неща, които евентуално могат да ни предпазят от нещо и да си цъкат рекламите след това, да си правят там пачки, да фърят салфетки, да купуват там бендлита. Малко прекалих, но да, Прав си. Ама как ще ме предпази мен информацията, че мъж убива жена си с чук? Ми първо, примерно, с може жена ти да пребере всички чукове от вкъщи, като за начало. А, теб, теб, не може да е сега, нали, не може да те предпази. За съжаление, темата с домашното насилие, нали, тя не е, не, не, е, не е важна тема. Точно обратното. Сега не че точно тая новина ще свърши нещо, но трябва да се говори за тези неща. Сега дали трябва да почне емисията, точно с такава новина. Не съм, не съм аз човека, който ги реди новините. Все пак те са бизнес-организация и трябва да печелят пари. В смисъл, това е целта нали, и евентуално нали, да информират хората плюс-минус. Тук съм съгласен и да се върнем на първичния казус и въпрос, който беше поведен към теб. Говорим м -м -м. за желанието ти да вършиш добро. Откъде идва то? А, аз вярвам, че го има в всеки един човек в някакво количество. Нали? Дали ще е съвсем мъничко, дали ще е повече. И всеки един от нас, сега се замислиш, всеки един от нас има потребност да бъде, да се чувства, не знам, да се чувства смислен, да се чувства стойностен човек, да се, да се чувства като човек, който, който заслужава, който е, не знам, в смисъл, човек, който заслужава. Няма, няма какво повече да кажа. Сега ти нещата, които ги правиш намираш някакъв смисъл в тях, обаче по-дълбокия е смисъл, че това е твой начин да се изразиш, твой е начин да кажеш, бе, ето сега това съм аз, аз съм чефо, аз правя тези неща, е смисъл, а, те са смислени, аз съм смислен човек. Даже хаштага ми е смисъл има. Окей, okay, да, смисъл, а, разбираш и, и вярвам, вярвам, че а, повечето хора може би хората масово, нали, аз не мога да говоря от името на, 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 на всички хора, разбира се, но имаме, имаме някаква такава вътрешна потребност. Сега, дали тя е, защото това е част от човещината, която всеки от нас има като човешко същество, дали произхожда от някаква травма, която също всеки един от нас има за това, примерно, че не заслужаваме, че не сме достатъчно, че трябва да правим все повече и повече, да, за да заслужим, да заслужим любов, внимание, уважение, признание и така нататък. Дали от едното или от другото, всеки го има. Може би си прав, в различна степен да присъства в а, а, повечето хора, но повечето от нашите съграждани, въобще това не е природен наш български феномен, а световен такъв, по-скоро приоритизират своето финансово израстване. И това грешно ли е според теб? Ами, виж, ако погледнем статистиките в световен мащаб, реално може да видим, че благотворителността и доброволчеството са най-развити, най-широко най най разпространени държавите страни. Да, където хората, които нямат, всяко ти, ако имаш финансови проблеми, ако не можеш да си платиш найма, ако живееш в една дупка, ако си болен, пари за лекарства, а, шанса да мислиш за доброволчество, да дадеш нали, нещо от себе си на света, да направиш някаква мъничка частичка от света малко по-добра, много по-малък. Нали, Реално трябва да си оправим първо себе си, после, после нашата си градинка. Още едно време, когато беше тази кампанията ми, да мотивираме повече хора-българи да бъдат физически активни, още тогава казвах: Ами, след като човек си надвие на масрафа, т.е. нали, осигурил си е прехраната, семейството си, може да отиде един-два пъти годишно на почивка. Ангел, Дани, Емо, Цани, Кремена, Борката, Велина, Александра, Данчо, Иво и Допчо са царловете на YouTube канала Чефо, хората, които най-много инвестират в тази продукция. Може да станете и вие мъстит инвеститор, така че да гарантирате моята независимост, моето развиване, но може също да го направите както на ежемесечна база в Patreon, така и в Revolut, в PayPal, с YouTube бутона Thanks с YouTube бутона Join, ако искате да станете абонати и да гледате новите видеа първи и преди всички, а можете разбира се да изпаднете в едно симпатично сътрудничество с мен и да позиционирате ваш продукт или услуга в поредицата едно на едно. Благодаря за вниманието! Чао! А, нали, па, ако му изчезне работата, няма да остане на улицата ми, примерно има някакъв запаз за някакво време напред, оттам нататък ни остава единствено да опитаме да променим света в. Нали, то не да, да променим света в някаква малко по-добра посока, нали, нека да го спасим, защото аз там имам малко по особно мнение за хората, дето се иска да спасяват света. Какво е твоето мнение за това? Ами, да, в, в доста от случаите хората, иска искат да спасяват света, са направили повече да, неща с негативен, а, с негативен знак, защото никой от нас не може да види цялата картинка. Ние сме и малки прашинки. Мравчици. Ами, да, смисъл, ние сме много малки, не може да видим цялата картина и понякога път нещо, което не струва като много добра идея, всъщност то е негативно за цялата система, но това е, това е съвсем, съвсем, друга, съвсем друга тема. Аз искам да обърна внимание на нещо друго, само искам да, да се върна на темата за новините и да я затворим. Да, mm -hmm. И искам да кажа на хората, че реално новините, те не са представителна извадка, те взимат най-крещящите негативни, дали са негативни, дали са скандални, дали са просто такива странни новини и ги изкарват отпред, защото това прилича вниманието. Но ако е реално наистина, а, в интерес на истината, положителните новини са много повече от отрицателните новини. Много повече са, и това може да го видим реално по света, който върви все по-добре. В смисъл: ние живеем в най-доброто време, което е възможно детската смъртност е на никога не е била на по низки нива. Бедността да. също, болести също, смисъл. Нека да обърнем внимание по-подробно на този конкретен сегмент от нашия разговор, защото много хора си въобразяват и си внушават, че в момента е най-тежкото време някога. Еми. <съкълзи> а, успели са да. Пропагандата, нали? То, то реално всичко е пропаганда. И ние, като си говорим, всеки от нас има някакви визии за света. А, и. <съкълзи> и се опитва тази визия нали, да, е представена представя нали, по някой път малко по-агресивно, по някой път по-малко манипулативно. Според човека, разбира се, има по манипулативни хора. Аз винаги се опитвам да, да казвам си, това си това е, това е моето, аз вярвам в него, аз си бачкам в него, в тая посока ти, ако искаш, ако ти харесва, бачка, ако не, бачка в някаква друга посока и по възможност гледа да е градивна, нали, стискам палци тук, пара свещи. А, така е, има, има, такава, има такава пропаганда, има такъв наратив, че живеем в а, някакво ужасно време. И сега истината е, че случва се, им, има простоти, нали? И на институционално ниво, и на ниво държава, и на ниво Европейски съюз. Има простоти, това, това е съвсем нормално. Където има хора, има и простоти. Нали? Където има природа, там по-силни изяжда, по-слаби, от време на време мине някакъв ураган, затрия всичко, падне метеорит и, и така. А, но, да, има е тази пропаганда, разбира се, ако човек чете статистиките. Нали, няма, няма, няма. Няма как да. Нали, такова нещо не може да хване декиши. Но, разбира се, има има притеснителни тенденции за това, че има, както ти го че има хората, биват канселнати. Има хора, които биват арестувани за коментари, то на някакви коментари, дето заплашват с. А, а, Добре, да това е може би нещо по-странично, като, като тема. Как върви така траекторията и а, линията на? Сега, как точно е ти го опит? Абе, добре, бе, графиката, така mm -hmm. да го обясним. На доброволчеството и на благотворителността в България. Пораства ли тя експоненциално? Сега äм, трябва да се сете, мисля, дали дали бях гледал статистики. Първо ще ти споделя мое лично мнение, което е на, на база усещане последните години, на база нали, наблюдение, което пак казвам, личните наблюдения винаги са ограничени и могат да бъдат. Äм, могат да бъдат а, доста грешни, предвид, че както преди много години говорих с един познат и му викам, бе, в България спортуват между 5 и 10% от хората редовно, и винаги сме били на опашката на Европейския съюз да. по спортуване. Той вика, а, не е така, вика, при мен вика 9 от 10 от познатите ми, а, вика са, спорти, са, спортисти. Но сега човека беше един такъв а, нажилав, нацепен, примерно ходеше с, а, там, 10, 10 часа до коле, с колело до Бургас или нещо такова беше сега. Дали бяха 10 или 20, не мога Ета, да, да си кажа. Неговия социален балон, да, били. смисъл, пускаше с а, разни разни екстремен рафтинг, се занимаваше, т.е. покрай него всичките бяха някакъв от, а, не от топът лет нагоре, но от умерен топът лет нагоре. А, и така, хората можем да се лъжим по, по нашите социални балони, нали както как ти казваш, но а, по мое наблюдение, последните години има един такъв бум на доброволчеството, което нали, бум не значи, че всички са станали доброволци, но значи, че ако преди се е движило така графиката леко-леко нагоре, последните години има една така у, нали, така, по-експоненциален -по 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 да, растеж. Ами, в смисъл по по-ряско -по -по така тръгва. Аз вярвам, че е свързано до, до някаква степен също и с дейността на капачки за бъдеще. За има, има и други организации, и, и това е хубаво. Аз много път съм казал, че трябва да има много организации. Всеки да си бута в някаква област и от време на време някои от тези организации намират начин, правят някой проект заедно или бачкат в някаква посока. След това, пак си бачкат в различни посоки, нали, има ам... Това в контекста на това, че българите сме нали, трудно, се, трудно се сработваме и се се делим. може да е така, по принцип, може просто да сме незрели. И по този, по този въпрос, по тази тема, аз имам едно, един анекдот, нали, който си е мое дело. български отбор, българите са отишли на такова на световното поделене. И с, това е реална история, която се измисли току-що. Но на световното поделение стигнали на финала, и точно на финала, загубили, защото се разделили точно преди финала. И така, в смисъл, на, много сме дели, добри в делението. Е, Какво <съкъл> беше другото? Двама българи чета, трима българи, чета с предател. с предател, <съкъл> да. <сът> Имаше едно много такова, много. Вика, и, и, и ние сме събрали хайдуците, нали, групата и вика, гледаме двама, две заптията, вика и те вика, двама, вика, ние сами. Но. Тез, тез, тез. <сът> <сът> а, а, та, имаме, имаме да се учим още да работим заедно. Просто най-вероятно е чисто, чисто севилизационно нямам идея. Но първо имаме да се учим реално да, да работим, да бачкаме. Тоест, имаме, имаме нужда от още много граждански инициативи и организации, всяка да си бута, да си копа там в някаква посока. И когато колкото има вече повече, сега някой ще се конкурират, не, че има някаква конкуренция. Някой ще се карат, други ще намерят начин да се, да се сработят и да направят нещо повече. Така че просто ние сме много сме млади в тази област, нали, на доброволчеството. Им пред млади сме в, новата ни, в тази по-модерната ни история. Ако погледнем назад, имаше данни, веднага след освобождението, когато държавата е била, държавата като администрация, като реална власт е била много слаба, нали, тя се е простирала около големите градове, малко около тях, там по и прочи, някакви села там не, не ходят. Нали, труд. Труден е бил и достъпа по това време, и като комуникация, като придвижване. Но в, тук, разбира се, малко свободно ще цитирам числа, но примерно първите десетина години, и може да са 15, може да са 20, но някакъв такъв не особено дълъг период от време, след освобождението, са построени някакви стотици читалища библиотеки, училище и прочие, те са построени, не са държавни пари, те са построени от доброволци, тези, които са имали пари, като търговци, фабриканти и прочие, те са дали пари. Тези, които са били майстори за наячи и прочие, те са помогнали с труда си. А, други хора, които, нали, са, смисъл, всеки е помогнал с това, с което е можел, за да може да се развие а, книжината, да може да се развие Образованието. Хората си давали сметка, сега огромна част от хората са били, а, са били неграмотни. Давали си сметка колко е важно, колко са важни тези неща и всеки си е отделил от залака, буквално. Моля те, погледни за какво усещане за осъзнатост говорим. Ти да си неграмотен, но да осъзнаваш, че ако си грамотен, ти ще живееш по-добре. Това е фантастично. Това го е имало, буквално има много, много сериозна енергия, точно след освобождението. Разбира се, за съжаление, тя е смазана на Балканските войни и Първата световна война. Там все още. Но по този въпрос, нали, не съм аз човек, който да говори. Имаме чудесни историци в България. Аз познавам някои от тях и. и да. Добре, има ли някакво доброволчество малко по-късно с идването на другарите? Ами, то там е било малко, малко, малко доколкото съм чел, разбира се, малко задължително е било доброволчеството и... и, и Софийското море, как не, са го строили. Софийското не, море, знаеш? каналите и, и, така нататък. Чел съм, да, чел съм. А, нали, то задължително доброволчество, оксиморон. Да. А реално доброволчество, както ти казах, тук имаме един доброволец, който е един от първите, може би първия в доброволните формирования в България, които са от 20-ти на години доброволец, от Сатовче им е бил ръководител, сега е при нас спасителните клубове. А той от време на време говорим си някакви неща и той влиза в разговора с съвсем различни. Такой, доброволец вика, става в сърцето от мен, да знаете. И си тръгва. Да? Нали, и, и прави едно такова влизане, звездия е много готин. И то не Но... може да е Н, Не, ми не, не, той е така, да, смисъл, доброволност наистина се става в, в сърцето ти трябва да го осъзнаеш, да го почувстваш. Наистина да, да си кажеш. Абе, окей, аз няма да оправя света, няма да оправя държавата, а мога да почистя и тази градинка тук. И ако днес това си го кажа 100 000 души, нали, което... Се Два... си го казва двама. Абе, не, те не, с, не, са, не, са, и двама. Ай е, да кажем, примерно 50 на са, но те няма да стигнат до новините. Двама на 100 000. Тото Защото е от тях не е, не е ограбил, примерно не е излъгал някой или не е извършил някакво насилие спрямо от друг. И така, това, това е това буквално, буквално последната година осъзнах, че реално това е такъв е дизайна на, на, на новините, на новинарските емисии. Вече не ми се сърди. Да, това го и затворихме като тема. А ти намираш ли някаква закономерност между финансовото благосъстояние и благополучие на хората, които извършват доброволен труд и тяхната активност генерално? А, със сигурност по-богатите повече ли е, извършват доброволчество? По-бедните ли? Не, би, не бих казал по-богатите ли, по-бедните. Може би има едно ниво, нали, над което човек се чувства комфортно, економически, което вече му се отваря, така да се каже, чакрата за доброволчеството. Едва ли има такава чакра, но така, така ми дойде. А, Човек трябва да се чувства в повече случаи нали, с хората, които, които ни помагат и при кампании, транспортират капачки и прочие. Сега това са хора с лични автомобили. Тоест, могат да си платят данъка, могат да си платят uh, каското, могат да си платят горивото, могат да отделят от времето си. Тоест. Те имат някакъв запас от време, от финанси и прочее, така че да си отделят от този това е ресурс, нали, време, пари и прочие, за да помагат на кампанията. Има хора, които всичките тези сърца, които са сложни. Разни хора ни пишат, дайте ни сърце. Викам, не, не може да ви дадем, понеже те са поставени от фирми, от сърца, от общини. в доста от случаите те са ги сложили, след това не се грижат за тях и разни хора ги осиновяват. Да направим отлучението, сърцата са тези металните конструкции, в които да. пускаме капачките. Точно така, това са метални контейнери по формата на сърце, с мрежа, вътре се пускат капачки. За съжаление се пускат и разни други букуци, имаме, имаме снимки. Трябва да направим някакво път. Какво пускат? Банани? О, не, последно имаше и памперс такъв пълен. А, човек. Стига. За, за съжаление, да. Но им, имало е всякакви, всякакви галости. Сега ще ни бъде... А, uh, ще ни бъде в началото на октомври кампанията, даже сега след малко. Това кога ще се излучи, между другото? Ми ще ти кажа малко по да. по-късно. Добре, да. Ако искаш някоя конкретна дата, може да доплатиш и съответно и да Добре, на ние да излучим. Добре, да. В смисъл, аз мислих, че те дето ги платих парите, бяха за all inclusive. В смисъл. Mm, и сега ви, ти, ти, не. Ти, ти, ми, ти, ми, излизаш с такива допълнителни да ме обселваш Това е само за да <laughs> дойда в канала ми <laughs> и да ти правя комплименти. От време <laughs> на да. време те базикам. Uh, трябва да видя в договора, какво са ми писали. Сигурно се, разбира се. А, да, покрай на кампанията, там всеки път вадим всякакви неща. съжаление, имало изпредцовки и гли, имало е и нощита. Веднъж а, е, дали, имаше тестове за бременност. Слава Богу, негативни. А, имаше такова седалка за туалетна чиния. Такова, цукало. и, имаше, цукало. Да, Завряно в металното сърце. Ами, не, не в сърцето ми някъде по с капачки или в сърцето нямам представа Те идват, някой, някой от материала е сортиран друг от материала. Брат, аз понякога наистина се удивлявам как с тези хора ние живеем в една държава. Да, да, вижте, мафира, те гласуват. Има, има, има всякакви хора сега, нали? Сега и, и реално има всякакви хора сега и както е по принципа на парето, 80% от простите идват от 20% от хората, примерно, и обратно, там 80% от хубавите неща идват от други 20% от хората. Това може да стане 90-10, 50%, 50% към 1%. Нали? Така е. А, тези неща не ме, не, не ме шокират чак толкова, но имаше веднъж една дебитна карта и ние бяхме пуснали, бяхме пуснали всеки път, след всяка кампания пускаме снимките на улова, Uh, и половин година по-късно едно момиче ни писа, абе, тук видях една от вашите снимки, и това е прият... карта на приятеля ми, и вика, той се беше загубил, дали я пазите. <laughs> да, да, сега той, надявам се да си я блокирал, нали, но uh, да, има, имаме и много всякакви такива истории. Лазо, може. дай да уточним, как направи ти в своята глава взаимовръзката между капачки и ковиози. А, окей. Какво ще на човек му хрумва да ги сложи дори в едно изречение? А, беше ли... ковиоз. Беше ли, Първо, нали, сега да кажа, аз съм го казвам много пъти, това събирането на капачките не съм го измислил аз, просто ние успяхме да го направим най-масово в България. Не знам дали в други държави е толкова масово. Даже в последно помагахме на една жена в Кения да направи такава кампания а, с парите да правят кладенци за вода да копаят, между другото. Капачки за Кения. Ами, примерно там капачки за вода, нещо такова беше. А, и сега ще видим там, вече посъбрали са някакви, някакви количества. Да, Нашият опит общо взето го предадохме. А, и като, като стартирахме, тази кампания има в много държави. Даже в България, тук имаше и в София едни хора, които са, бяха събирали поне от 2010 или от кога беше момче и момиче от надежда, ако не се лъжа, за, за колички се събирали. При това, след това имаше капачки в действие, те събираха, ако не се лъжа, за а, електрически уреди, за такива домове за деца с... А, Uh, лишение от родителска грижа, там как се водят вече за центрове за временно настаняване mm -hmm, или беше mm -hmm. нещо такова. Uh, и ние общо взето стартирахме в uh, някакъв такъв момент, който някакви обстоятелства се, се, така се събраха, че uh, просто избухна кампанията, много обстоятелства се събраха, но uh, пуснахме една снимка с uh, буквално първото момиче Мартина, която му донесе капачки и тя беше така много силен мотор първите години на кампанията. И пуснахме една снимка с капачките от форума на сега ще излъжа форма на Opel ли беше, на Лада ли беше, нали, някакви мъжи и бяха дали капачки. Да. А, и казахме ой тук ще събираме капачки, нали. кажете за какво да бъде и хората взеха да пишат ковиос, ковиос, ковиос. И след това аз имам доста покрай, още преди това покрай дейността ми свързана с тренировки, с здраве и прочие а, имам много познати лекари из цялата страна и писах има, бе, тук от хората пишат той ковиос, смисъл Виж някъде, кажи ми, някое по-малко, по-малко населено място, някоя е болница общинска, където да имат нужда и всъщност тогава се оказа, че не са едно, две, едно, и две места, където ковиозите всъщност бяха доста стари, амортизирани. Нали, аз съм набор 8-3 те ми бяха гордо долу набори, имаше там 89-86-та, пета, втора, първа, имаш един от 76-та, който беше в uh, Черпан. Това е доста гадно. Раждаш се, идваш на този свят и те вкарат в някоя кутия на 50 години. Да, ами, гадно е, да. сега ти на 50 години или ме нарече, само на 41 не, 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 не. стая. Не, визирам ковиозите. <съква> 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 визирам не, аз го, аз Бебета го, аз го приех... в теб. Слушай, ме, аз, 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 в... аз, съм, класически българин, го приех лично, разбираш ли? Да, да. Шегувам се. Гадно е, но и хората викат, тук къде е държавата, няма ли толкова пари за ковиози. Истината е, всичките неща, които сме купили до момента с капачките и с даренията и с другите неща, всичките там приходи, които сме генерирали, държавата може, институциите може, може много лесно да ги купят. Но, им, им са били на фокус, трудно ми е било, нямам представа. Само искам да кажа, нали, всичките като кажат, тук, нали, съсипаха и тая държава, едно време колко беше добре. Проблема с ковиозите, България не е нов. А, има един ресторант, който е абсолютен мрак тук в София, много хубав и там те обслужват а... слепи хора. Да, с, нали, не е оригинално. И там се запознахме с нали, нашата сервитьорка. Тя се оказа, че е родена също там 87-ма ли беше, някъде 80-те години след, след мен. А, и тогава в Мачен дом е родена и тогава ковиозите в Мачен дом са били от 60-те години. И всъщност подават и прекалено много кислород, който изгаря ретините и всъщност... Ау. Да, и за, за, съжаление това е едва ли е единствената подобна история, но ковиозите в майчин дом 80-те години са имало и е, ковиози, които са използвали от 60-те години, което, нали, тук малко влизаме с колко по-добре е било едно време. Добре, добре. Нека, нека, да кажем най-големите рискове за, за дечицата, които се вкарват в стари ковиози. Значи те могат да ослепеят. Ами, сега е друго. Първо първо нека да почнем от, от там, че самият факт Брати и сестри, 63% от моите абонати все още не са цъкнали бутона абонамент и след това последвалата камбанка. Ще ви кажа, че ако харесвате наистина това, което правя и го намирате за смислено и стойностно, ако се абонирате за моя канал и ударите една камбанка, това значи, че много повече хора ще достигат до това съдържание, а и това е начинът в крайна сметка, то да се развива, да остане независимо и да достига до все повече хора. Благодаря! Прекрасни сте. Догледайте епизода. Е, че когато ти се родиш ам, преждевременно, все още не са ти изградени всичките системи адекватно. Т.е. ти трябва да получиш адекватна грижа да, да се да доизградят. А, първо на всяко едно бебенце адаптивните способности са му много ниски. Не да не кажем нулеви. Когато си роден преждевременно, те са още по-тегаво. По така че да... Те са изложени на много рискове, независимо дали са в работеш или не работеш ковиоз. Но един ковиоз има няколко основни функции. Първата е да осигури адекватна температура, защото бебето излиза от една среда, която е влажна. Нали не трябва да диша, около 30 там 7 градуса плюс-минус. И да, ами топло, влажно и е, не трябва да диша изведнъж, тук е на 20 няколко градуса което е, мисля, представи си от 37 градуса да дойде 20 няколко градуса, ти ще умреш от студ трябва да диша студено мое и му е сухо Тоест второто нещо, ali, имат затруднения с дишането, трябва да се подава някакъв кислород и трето нещо е въздуха да се подава влажен въздух Тоест ковиоза прави средата влажна, а Топо? температурата малко по-висока да, и, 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 и кислород може да се подава. кислород пода. добавя да, малко. Да, защото нали, точно заради тази котия, която е, нали, вече може да ти да обогатиш средата вече. Дали ще сложиш всяка нула, дали ще сложиш има едни специални се като палатки, които се слагат всъщност. Нали, те са с. Как, как да го кажа? В смисъл, малко като котия за хляб, слага се около главата на тето, пак е прозрачно и вътре към се. Пъхне шлах с кислород, всъщност се обогатява средата, обогатява средата на кислород около, около детето. Това е вътре в Ковиоза? Вътре, вътре, в, ковиоза, или... вътре в Ковиоза, да. Тоест то нещо стои като космонавт ли? още една котия за главата му. А, ами, буквално още, още една котия, да. Тя пак е прозрачна, нали? Разбира се, има един такъв профил, така че да, да мине. А, примерно, сега съвсем наскоро в Сливен дарихме монитори, перфузори и така нататък, нали? Това на хората перфузори спонсор, нищо не им говори, но това е, това е една... И на подкаст водещите нищо не а, Една, една машина, в която да вкара много бавно дозирано а, лекарство за определен период от време, когато нали, трябва да се, да, да се, вкара някакъв медикамент, нали, не наведнъж, а да се подава на някакви малки дози и той като е една спринцовка общо взето с едно буталко, където ти а, абе, правиш задание и тези да знам, 200 милилитра трябва да бъдат вкарани в рамките на 5 часа и то само прави така супер бавничко, цък-цък-цък в рамките. Примерно, или нали, сега mm -hmm. давам, а, го, го програмираш. А, когато трябва да се подават, нали, някакви медикаменти в продължителен период от време в а, малка дозировка. Да, в, в едно от... слагахме, нали, с а... пебенцето беше, примерно, сатурацията му беше 93-4 от 100, и аз ги питах, това не е ли ниска. Те викат, придихателни проблеми, може да е такава ниска. Важното е, че диша. Като сложихме палатката, кислородната палатка, и като сложихме шлалха вътре, обогати средата много по-добре и приема в рамките на 7, 8 до 10 минути стана 99, 100 сатурация, което е. Нали? Сатурацията е а, маркер, който показва насищането на, на кръвта с кислород. И е най-добре това да е 100. Еми, трябва да е над, над 95. Трябва да е, но да, в смисъл трябва да е хубаво да куни към 100. Разбирам. Добре, какви са рисковете отново? Да припомним? Значи, ако средата в ковиоза не е достатъчно ам, ам, гореща, не е достатъчно влажна, и какво беше трет? И кислорода. И кислорода, кислорода да. да, рисковете за бебето са ослепяване. Ако е прекалено много кислорода, може да се увреди ретината. Нали, ако е прекалено малко кислорода, няма да, има, няма да получава достатъчно кислород. Там вече влизаме на, на дихателни проблеми. Сега ти знаеш, като няма кислород в тялото, това е една от причините. Общо взето не стига достатъчно кислород. Нали, страдат. Мозъка страда, всичките органи страдат. Нали, благодарение на кислорода, те произвеждат енергия. Сега да не влизаме в, в, в биохимията, там и в био. Но има, има аеробен начин, а, на аеробен, а път за произвеждане на, на енергия. Той е с кислород, без кислород. Този, който е без кислород, е около 18 пъти по-неефективен. Mm -hmm. И затова на нас не трябва кислород. И е реално, сега понеже и по училищата учим хората на. на ангажирал съм колеги, лекари, парамедици, сестри, фелчери и прочие да правят безплатно за учениците обучение по първа до лекарска помощ. И истината, че в, първата помощ ам, едно от основните неща е да се, да се направим така, че до мозъка да стига кислород. Тоест, ако човек се е задавил, да му, да го тупаме, да му приложим хаймлих, да му освободим дихателните пътища. Ако... Ам, Сърцето му е спряло, прави се сърдечен масаж, за да се движи кръвта, нали, обдишва се и вкарва се кислород, за да стига кислород до мозъка. Тоест, почти всички органи могат да бъдат трансплантирани, но ако умре мозъка, да, смисъл, трябва да стига кислород до мозъка. Първата помощ е отделна глава, която със сигурност ще засегнем изключително а, продължително в а, нашата среща, но преди това. Ам, понеже наистина ми е интересно, така, ако можем някакви цифри да набележим, да кажем колко струва една капачка, която се рециклира, колко е един ковьос, някакво уравнение в главата си, имаш ли колко капачки ти трябва за ковьос? Имах, само че те цените се из изменяха много през годините. В началото ги давахме на 40 лева, 40 сотинки на килограм, нали 400 на тон. Спокойно може да го смятаме, че капачката горе долу може да изравним. Те са малки големи, малките са по 1 грам, повечето са малки. Да кажем, че 1000 капачки са 1 килограм, 1 милион капачки са 1000 кг са един тон. И ако 1 милион капачки са 400 лева, като сега последните години си купували се не ги през годините на 700, на 1000, на 1400, сега не ги купуват на 850, което пак е по-добре, защото някъде ни предлагат и по 150. Mm -hmm. Да. Тоест, .е. аз ако искам да си имам милион капачки, броя 800 лева и ги имам. А... Ми, Можем да ти ги дадем да, също, да Не, ли, не. Аз проявявам интерес просто, горе-долу да се ориентирам. И това си е доста сериозно, а, сериозно събиране. Съ, сериозно събиране, да, В смисъл, и като сметнеш, сега ковиозите повечето сме ги а, взели, когато предавахме капачките на 400 лева за тон, и ние взимахме най-базовия модел, който, нали, той и, и по-лесен за има буквално. 5-6 бутона, 2 малки дисплея, и, нали, по-лесен е за лекарите да, да, да оперират с него. Ние освен това ги даряхме в по-малките болници, където ако състоянието на бебето е по-леко, те го слагат в ковиоз за няколко часа да се стабилизира и след това той си диша нормално, има нормални жизни показатели, нормална сатурация. И по няма нужда да кибичи вътре. И, да, смисъл и дишането, нали, обаче ако е по-тежко състоянието, използват ковиоза да го стабилизират и идва линейка съответно и го взима да го транспортира до най-близката университетска болница, където има неонатология трето ниво, където вече може да получи по-специализирана грижа от лекари, които се занимават с по-тежки случаи, има специализирано оборудване, вече има нали, и ковиози, които са на по-високо ниво. Сега ковиози не бяха питали, са в ония момент бяха между 6000 и 60 000 лева според марката и според функционалностите. 20 милиона капачки ти трябва за ковиоз. Ами, ние взимахме тези от 6, 6 и нещо да кажем, 6 и 500, но да, много капачки, много капачки трябват. Ние с годините, разбира се, хората като, като видяха какво прям от капачки, почнаха да даряват и средства. Нали, всичко минава през банка, за да бъде максимално ам, само през банка, нали, за да бъде максимално прозрачно. И имаме последните всъщност вече доста години календари, такива, които са благотворителни. И ни такива възглавнички с формата на с формата на сърчице там, капачко. И не такива с а, възглавнички отдолу. Има ти се като турбичка, нали, хората да да чистите да пускат пред джопчето и то се пълни коремчето на капач, или и такива неща готини. По По-древни погледи. Имаме си мърч, да. И се събират последните години вече повечето средства са отдарение и от, и от мърча. Но всъщност вие въобще не, не приключвате с ковиозите. Вие а, не. закупувате дори цели линейки. А там колко капачки ти <кък> трябват за една линейка? В смисъл, те линейките са около 200 хиляди. Нали? Някой се излезе малко повече, някой се излезе малко по-малко, в зависимост там през за годините. Но по около плюс-минус, нали? между 180 и 210. А, а, но... След като ние си бяхме поставили за цел да подменим най-старите ковиози до края на 2019 година и от началото на 2020, реално в България няма нито една болница, в която най-новия ковиоз да е от миналия век. И това е благодарение на капачка за бъдеще и всички хора, които подкрепят каузата. Колко общо ковиоза са? Ами 2017-1, 2018-2 и 2019-19. Добре, сте градирали. Да. И сега през дарихме миналата година в Кърджели още един, сега дарихме в Самоков още един. И ще видим, нали сега вече там целта ни беше да, да осигурим малките болници, които общинските, които не ги броят за живи, даже и там имаше, имаше лекари, които казаха: а те не се раждат никакви бебета, нали в те, за какво дарявате там. А, истината е, че 2017 година по норвежкия финансов механизъм са били дарени те излъжима към 120 или 130 ли ковиоза бяха, обаче те са дарени в 32 болници в 28-те областни града, т.е. само в големите болници. Да. И в малките болници дори никой не знаеше. Ние бяхме пуснали а, запитване до Министерство на здравеопазване тогава 2018-та. Кажете ни в болниците ни, дайте списък колко а, родени, колко не доноси, никакви ковиози има, за да видим къде да даряваме. или не просто да такова. Сега ще питаме министерството и те ни дадаха списък с 8 болници. И казахме, добре, дайте ни сега останалите. Те казаха, няма. Ние казваме, чакайте, смисъл, дайте ни те казах, ние, ние отговорихме в предния мейл. И аз тогава звънях, ама съм звънял, примерно един месец, 30 пъти сигурно съм звънял на, на Министерството. Те най-вероятно телефоните, нали знаеш едно време как бяха, те са слушалката. Ако не те кефи, че някой ти звъни, само дигаш и го пускаш пак и се чува едно такова клик. Това ли ти го прави? Ами да не кажа 50%, но поне 30% от времето свързах се с някакви хора, нищо не успяхме да свършим и накрая пуснах един пост през страницата ни във Фейсбук и казаха, бе хора, така и така нещо, министерството, искахме да ни дадат информация, дадаха ни за 8 болници, казаха, че повече няма да ни дадат, така че свържете се, нали, ако сте от, не сте от областен град, мисля, по малък град има болница, има родилно, свържете се с шефа на болниците или завеждащия в родилното, или дори някоя е сестра, някой е лекар и ги питайте, да дадат от последната година статистика. Колко родени, колко недоносни, какви ковиози и в по от коя година. И за една седмица събрахме а, данни за около една трета от общинските болници. Само от доброволците взеха да ни пишат в коментарите, налични направиха една табличка. Ам... <съм> имахме там и разни такива случаи, като имаш един директор на болница, с който ми бяха дали телефон, аз му се обаждам. Той ми вика, какво само ме занимавате, като искате да дарявате. Минете по каналния ред и кандидатствайте. Да кандидатстваш за да даряваш. Да, навикаме такъв, само че му губа времето. Той е с извинение хипократо, от такетва си е заврял да не казвам къде не знам, и в кое отверстие. Аз, е. аз тогава бях Това. някакъв много втръщен смисъл, нали, когато изпитваш, нали се случило, когато изпитваш да, една такава палитра от смесени чувства, нали, не, ето си хем си... А, от, при мен хич са смесени, фак... да ти кажа. Ма никак не, не, са ми смесени. Не, смисъл, то хем, хем, е, хем едно такова съм, what the fuck, хем е смешно, хем е някакво тъжно, нали, смисъл, хем съм втръщен. Фантастично. Да. Mm. Уникални, уникални, личности. Не, има, има, да, Имаме има, на, на, тези, има и, тези и, те, управляват и някакви болници, някои от тях. А добре, значи, според теб ти реши проблема, ако можем така да кажем малко по-високопарно и преувеличено с ковиозите и за това се насочи ти към закупването да. на линейки вече и по-различни дейности, като подпомагането на а, им, информирането на населението относно първата помощ и така нататък. Да, ами след, след ковиозите помогнахме с апаратура пак за детски родилни и неонатологични отделения още 13 или 14 болници се ли бяха около 40 на апарата и след това всъщност там получих информация, че има само две такива детски линейки по-специализирани. Те са в София и те, те са дарени от други такива благотворителни организации. 2017 година, едната в Пирогов, другата на ЦСМП, т.е. Нали, на спешна помощ. А и си казах, ми давай, и проучих, доста проучване направих. Накрая се спряхме там на една фирма, с която направихме следващите няколко линейки, но обявихме кога кампанията. 21-а или 20 та сента обявихме, може би 21-а дарихме първата линейка, 22-а дарихме втора, да, трета, дарихме също една, която те трябваше да си направят в педиатрията, но тя им свърши работа по други линии, тя беше втора ръка. Миналата година дарихме петата линейка, дарихме в началото на тая година една транспортна такава линейка, която на във враца, която да вози ам, пациентите за хемодиализа, защото в старата им линейка деца ви хората само дете не пропадаха през пода, смисъл ти не се вижда толкова изгнило нещо. Да. И, и така, то е много, е много е нашата система. Има си нали, много проблеми, ние няма да ги решим, но има нали, някои сектори, които са префинансирани, други са недофинансирани, самата система за финансиране е малко. Виж, има две да гледни точки за това, което вие правите. От друга страна, е нещо изключително радостно, радващо и, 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 и генерално вдъхновяващо и мотивиращо. Такъв пример е също и българската коледа, нали, където се събират отново на този принцип средства през благотворителността и доброволчеството. В същото време, защо ние опираме до капачки и СМС-и, за да си спасяваме най-уязвимите групи от обществото? Еми, защото явно системата не се справя достатъчно добре. Сега, само пак, пак да, да кажа, а реално, нали, ние има много неща, за които да, да критикуваме българското здраве опазване. Мисля, със сигурност има. В същото време. Почти милион, знаеш, че не са осигурени. Здравно осигурени. Абе, виж сега, то не, е, не е само той е милион. Смисъл, тя за здравната каса бюджет е от полови милиард, преди 15 години вече е на 8 милиарда. И не сме завнали е вързали като в, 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 така, в, здравето си. А и тези, нали, бюджети има от бюджета от нашите данъци, нали? То не, не от те, от осигуровките не, не се събират, кой знае колко пари. Така ли? Аз мислех, че основното перо не, по... Не, не, не. Мисля, основно се дотира от бюджет еми, сега като сметнеш там 30, 40 или 50-60 лева, или колко са на месец там от, от осигуровките, като махнеш децата, като махнеш там пенсионерите или кои са, стават няколко милиона души, като ги умножиш по, по тези пари там на месец, на година, и виж, че не са, не са, не са кой да, знаеш колко много. Може долу. би не е толкова много. А, аз тук вече не знам колко ще нали, те, те, те са на, мисля, че бяха в на база минималната работна заплата и едно време бяха 16 лева, след това. Сега са около 37, ако не се лъжи. Ми може и повече, защото тя минималната работна заплата от 430 или колко беше сега, 900 и нещо. Да. Така че може 30 и нещо да се да. Но, но като, ги, като, ги, като ги умножиш нали, по тези, които реално се осигуряват, а и са, нали, в, не са деца, примерно и не са неосигурени. И виждаш, че не са чак толкова при основната част, идва от бюджета. Областно. Правилен ли е според те подхода да не се дава здравна услуга или помощ на човек, който не е здравно осигурен? Дори да е закъсал? Виж сега, а, ние живеем в а, цивилизацион, цивилиз, цивилизов... Даже не мога да го кажа, явно не съм същност цивилизован. Ние, сме цивилизовани. В цивилизовано общество живеем. А, модерно, което един от основните маркери за всяко едно развито общество е как се грижи с тези, които не могат да се погрижат сами. Така че на подобни въпроси няма, няма еднозначен отговор. Смисъл, всичките от всичките отговори спросам, те са трудни. Нали? Те не може да кажеш, той не се осигурява, няма да му помогнем. Знаеш ли, всъщност, кой е един от а, първите символи на изобщо на, на цивилизацията, и, назад а, исторически, археологически и прочие припадва ли си на тази история? Казим. Ами, един зараснал Фемор. Зараснал Фемор. Фемора е. Ето тази кост, бедрената кост е Фемор. В животинския свят, ако щупиш крайник, ти си пътник, в смисъл не може да се храниш, нали, ако си хищник не може да си хваща плячката, ако си съответно тревопасно, те изядаш утре. В човешкия свят, с един зараснал фемор, това е, говори много назад в човешката история, означава, че някой е отишъл, някой е помогнал на този човек, там шинирал го, обездвижил го е и се е грижил за него, колкото време там месеци му е било нужно да зарасне коста и човека да може да се отново да може да се движи, да бяга, да ловува, да бяга от хищници и прочее. А, това се приема за един от първите, първите маркери, първи, първите символи на цивилизацията. Така че сега има хора, които не се осигуряват, защото са недобронамерени. Има хора, които не се осигуряват, защото не могат. Трети и, пък не знаят, че трябва. Трети не знаят, примерно. Нали? И сега тук вече въпросът е, те не знаят, трябва да се образуват. Нали? Те са недобронамерени, трябва да се санкционират. Тези, които не могат, не те трябва да по някакъв начин нали, да им... А, но Сложно е. Държава да се управлява е много сложна. Аз ти споменах от преди една година точно стартирах спасителни клубове за реакция при бедствия аварии. Цяло лято бяхме на пожари. Преди това бяхме на наводнение. Сега почва сезон на наводненията. Помагали сме на, на пожарната в от Варна от Владиславово на пожара, до Свилен град до границата с Турция, Старозагорски минерални бани, Карлово град Бания, Uh, От там отиваме до границата с Македония, с Соб... Гърция, с общо взето създадохме 10 такива клуба, uh, почти всички са много активни. И тук оборудохме с лопати, стопалки, с гръбни праскачки, с духалки, с мотопомпи. Сега ще направим такива пикапи за пожарогасение отзад. В момента сме се захванали с един, скоро ще започне втори. И това са доброволци, дето са минали обучение през пожарната, минали са обучение първо до лекарска помощ, туба, обучение за радиокомуникация, с работа с въжен способ, спускане, изтегляне на пострадали и прочие. Сега ще ходим да се обучаваме за земетресение и наводнение. Такива Знаеш, неща. Докато те слушам, какво си замислям, че твоето съзнание функционира изключително по-различно от. А, това на останалите ни са граждани. При теб сезоните са два: сезона на наводненията и сезона на пожарите, и сезона При... на, на бурите и падналите дървета. И сезона на бури, да. Тук <кълзинството> мнозинството по-скоро разделя годината на сезона в, на слънчев бряг и сезона в Банско. Да, мисли това, това, е, това също не е, не е лошо. Нали? Това е ОК. Okay. Аз малко съм щупен по отношение на почивката, което не е добре за мен. Нали, и не е добре за всичките хотелиери, които аз няма да им, не им плащам нищо. Но и че аз най-обичам да ходя из планината, такива по диво, по. И Ти това, само нали... някакви сътрудничества с пожарната явно можеш да направиш. Ами да, и пожарникарите са е супер, между другото. А, да, моята глава цъка по различен начин, в много отношения. С мисъл, аз нали, и кафе не употребявам, алкохол не употребявам, цигари, наркотизни и не такива неща. Вече и аз между за, за, всички са ме загубили. Аз, аз даже смятам, че в някакъв момент, ако по-често говоря за такива неща, ще ми пратят черните G-класи да, да ме отупат едно хубаво. Нали, че просто, че давам лош пример на хората, да не потребяват. А, да не потребяват. Сега, даже вчера питах някой за те балони. Нали, аз никога не съм такова. Не съм... Балоните съм ги гледал само по телевизията, буквално, дето ги дишате Те даже вече не са толкова модели. Верни. А не си опитвал балони? Не съм опитвал балони, енергийни напитки. Пия само... Ще ти кажа, кога съм пил енергийни напитки, като сме ходели, като ходихме до Украина, там да караме хуманитарна помощ и прочие, там се, през Румъния задължително се минава вечерно време. Задължително се минава, а, защото а... О, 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 трафика е ужасна. Те почти нямат магистрали всички са едни такива пътища с... От всяка страна има полента и половина. Как бе, толкова ли е Или говориш конкретно пътя за Украина? Ами, ние, ние минаваме, понеже хора им, нали, влизаме там през западна Украина, през а, Сучава ли беше, и минаваме буквално, разсичаме цяло, цяло, Румъния от Букурещ от юг на север. А, и там с 90% от пътя, сега си представи като нашите междуградските пътища, дето са по, по една лента във всяка посока, само, че те имат нещо като някаква още половин лента, което е нещо... Не знам точно какво е варина и хората се, се изпреварват през, през централната лента. Общо взето, могат да се разминат, но там е, там е много опасно и там на мен се ми се пада да, да шофирам примерно от 1 до 5-6, което е най-гадното време. Около 2-3 през нощта е най-гадното време изобщо да си буден и да правиш нещо, което изисква с твоето внимание. И, ти там съм експериментирал кафета, хелчета, редбули, не знам си какво. Е това, което установих, нали, за мен, просто за моят организъм, монстърите ми, ми най-добре. И това е това от е, енергийните напитки. Си знам, като имам нощно каране, един или два монстъра. Молите, и карам. Поискам им някакви пари за това, което тук още да, защото да, да, беше оле. направо толкова добре изработено да, по, е, позиционирането. Тря, тря, да, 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 с марките, аз опитах, из, това из, опитах, из, онова, из, опитах е после, обаче да. пак това аз, какво аз, прави с мен. Не, аз това даже никъде, никъде, <laughs> не, никъде, не, никъде не, съм го съм но тук малко се поотпуснах. Такова. Даже, Бега а, а не, само ще ти кажа, между другото, ще ти кажа, аз до, сега умишлено избегна бях, някакви марки да споменавам, ама малко отиде, да. Но ти, ти няма, общо заето ти няма да вземеш пари, аз няма да взема пари, съм няма да се санкционира, така че... Добре, да оставим този момент от разговора да. ни на страна и така някакси а, супер естествено въвеждаме и темата за помощта ти в Украина. Кога по-точно отиде там, какво видя, на какви хора помогна? Сега 24-та година ли сме? 22 та година в август, мисля, че отидахме за първи път, а там аз се присъединих към а, едни протестантски пастори и мисионери, които хора такива помагат по Украина, след това по Турция беше ходил единия и бе, те си мисионери са си хората, бе, събирали. А, не са сатанисти, наистина. Смисъл. Аз съм чувал, че там вървува дявола. В, в, в при, тази, протестан, протестан, къде? Протестантските? Не, в, в тази Украина. страна. А в Украина ли? То всичко там е сатанисти. Не, Да, смисъл и какви беше там? И язовци и прочее. Да, да, да. И се... Доброто е само... Сега и... Знаем и, и, къде. Истината е, че най-вероятно хората на, на всякъде сме... Масово хората днес не са, кой знае колко раз, различни един от друг искат да могат нали да си да си свършат някаква работа, да изкарат някакви пари, да си седнат вечерта, ракия с салата там или каквото пия там, бира с бок, с вурстове, или да пелмени, или, пелмени, да, да, и така нататък. С семейството по принцип никой да не им взривява къщи, да не ги убива, да не ги насилва, нали, държавата да не им взима прекалено много данъци, макар че те само се увеличават, за съжаление, исторически. За съжаление, трябва да се борим срещу това. Данъците да са кражба. Това ли да кажа? Еми, да, са кражи, ама съжаление нищо не може да направим. Без тях. А, т.е. с тях какви неща правим? Ето е ум да ти зайде, нали? Дет се вика, като ги събирахме всичките данъци, къде са, къде са ковиозите, къде са линейките? Къде? къде? Mm -hmm. И, смисъл, то, нали, нали преди знаеш, да вдигаме данъци тук в нашата държава трябва да контролираме течовете от това, което събираме. Да, Да то... нали знаеш, плащам си данъци, нищо не очаквам от държавата, плащам си данъци, защото не искам да имам проблеми. Това не, не, не вярвам, в смисъл, аз не вярвам Нали, потенциално могат да се направят много неща. В смисъл с всичките колко, колко ни е бюджета там, 80 милиарда ли беше, колко беше годишния Uh, или БВП-то беше 60 Вече аз гледал съм ги миналата година. В момента не съм и на фокус. Толкова много неща могат да се направят. Ама трудно е, трудно. Аз друго исках да кажа, като казах това за клубовете, че аз управлявам 10 клуба с около 130 души. И сега есента се направим я в София, ще имаме нужда от ини 15-20 души нов прием и в Плодив ще имаме нужда от 7-8 души. Има ли връзка това с Украина? Извинявай, че Извинявай, това, да, избягах. Ням, да. Няма, няма връзка с, с Украина, по после ще кажа, да. А, избягах от темата. Карахме, първо карахме храна, санитарни материали, а, разни медицински материали, карахме... А, това беше, още. Това, беше, това беше лятото, тогава беше нали, по-прясна по, по войната. И основно хорихме, хорихме в села, в които всъщност, нали, този човек не може да се представи колко голяма територия е. Хорихме в села, до които не беше стигнала хуманитарна помощ. А там също хората се ориентират и си, си помагат вътре много. А, имаше не знам, смисъл, имаше взривени раз... къщи, имаше разту... разтопеност, такова, виждал ли си? Вижда... Виждал ли си буркани зимнина, които, нали сега, ако вземем една бутилка за водали от безохолно и с, с запалка я и ти знаеш, че тя ще се огъне в някакви такива форми. По същия начин, такива буркани за зимнина видях. Огънати. Огънати, да. Той изправи сметка. Аз тега, тогава, тогава бях, бях, проучил, вече съм забравил, ще те съм хиляд неща в главата. А чакай, ме, чакай, тога, не се ли пука стъклото, ако се нагрее? Не, при много висока температура се деформира. В смисъл, сега нали знаеш, че стъклото като се прави, той първо е една такава като, като всяко колоидно. Не е правилно, но то е... Да. Там раздуват го, духа от го, не знам какво го правят. Така че при, при висока температура то се разтапя се прави сметка каква температура реално е имала там. Аз бях го проверял и сега вече съм го, вече не, не ми е приясно. но много висока температура, смисъл, mm -hmm. а, разбити къщи, хора и съответно хората, които имат някакви помения, средства, роднини в чужбина, те са избягали. И там са останали, кои са останали? Пак а, възрастни хора, хора, които са социално слаби, които не могат, нали? не могат да. Uh, някакви хора викат, то в България вика така и без война. Викам, хора, ходете, палете свещи, смисъл да няма, да няма война. Аз точно това ще да ти кажа. А, uh, вече чувам някакви интернет uh, хейтери и хора, които много бързат да напишат нещо да, в, човек, uh, уж, е. нали, в, в uh, идеята на това да атакуват твоите действия. Защо отиваш да помагаш? Еди къде си? Когато what about? Просуوتیя да, what да, about когато века. има толкова хора, които се нуждаят от нас. Да, И аз бих да. ти задал същия въпрос. Бих им така така Се маст... превърнал в един такъв посланник. Аз... на. То няма няма проблеми, то е първо, всек, всеки един човек а, може да разполага с времето си както си иска. Всеки един човек може да разполага с личните си средства, както си иска. Нали, не, не може да даваме наклон на никой това, че някой е решил да си похарчи парите за едно или за друго, това си е абсолютно негова работа. В смисъл, нали, стига на теб на мен, нали, да, да ни ни вреди, се тая. И всеки може да прави кампания и да събере средства за каквото си иска. Нали, След това е хубаво да, за тая цел да ги похарчи тези средства. Ние направихме да кампания, събрахме средства за Украина. И отидохме и помогнахме, защото има хора, които са причастни с това, че някое съвсем, съвсем нормално е държава, която е била нали, нападната и. Имаше хора, които в началото твърдяха, те вика ударите, вика с ракетните удари, са само по военни цели. Това изобщо не беше. Така имаше. Те гърмяха детски градини. имаше, е. имаше сринати блокове. Аз съм снимал там. Смисъл, представи си вход, вход, липсваш вход, вход. Смисъл, ракета пада и имаш четири входа. Един е по го няма. Смисъл, висът, панелите ето така висът, като парче картон на Садранка Шон, нали? С... Не е ли страшно? да си там. Ами, смисъл страшно. Да смисъл от, отразвяващо Нали? Дава ти, дава, ти, една перспектива в колко, колко, колко крехка реалност живеем. Смисъл, нали, Със сигурност, със сигурност има нали, много проблеми Е в източна Украина и а, Абе, конфликтът е сложен. Нали, аз не отивам, не отивам там да, да взимам политически страни или проче. Ние отидахме да помогнем на хора, на които са им взривили къщите. Нали, в България там нали, не са им взривявали къщите, но когато им се бяха наводнили къщите в, и в Трилисник, и в Каравелво бяхме, отводнявахме, купахме као, изкопали сме тонове као, от, с, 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 отводнили сме милиони литри вода. Нали, те неща. Там, там бяхме. Това беше след. Това беше 22. Това беше след Украина. В смисъл след първата Украина. Втората Украина хорихме още поблизо до фронта. Там ни взривих. Как ви взривих? Ами, а, ти знаеш историята. Не си я чел. Не. ами, сега, а, ние там действаме на место с. А, различни доброволчески организации. Дали са чисто доброволци, дали са разни религиозни организации, които това им е част, нали реално. Да. Реално, част от истината е, че на религиозните организации в миналото винаги социалната и хуманитарната дейност са им били основна част от профила. Сега тук в последните години, не знам дали им се е сменил фокус, а, някои или са се променили, нямам идея. Но. Бяхме там с местни такива и доброволчески, и религиозни организации, които отиват и помогат. носят пакети с храна на хората. Ние бяхме купили, тогава бяхме събрали, събрали специално за това пари като дарение. Взехме, не знам, аз и един приятел бяхме взели 200 на генератора, тези а, пасторите бяха взели още, но карахме, бяхме закарали общо към 80-90 генератора. Нали? Не, това не. Нали, не се разбрах чак толкова, но няма значение сега. Ние не сме били чак толкова тъпа, напуснали сме по един пост, че правим нещо и то основно за хората, дето са ни дарили да са ни дарили средства. Той е за тях, нали, не за а, да бием тъпана, нали, гледай, по mm -hmm. правим. И такова. И отиваме, тези бяха в... А, на една такава организация бяхме в, в Западна Украина и тези в централната част Житомир. Житомир е областта, която е западно от Киевска област, и от там до Киев е около един час път, нали, еко, ако не се лъжа по магистрала, нещо по, като по uh -huh. А, и вече от Киев до Харкив бяха 5 или 6 часа път. А, дали, Харкев е вече след него Копянск и ние хорихме източно от Копянск а, до села, които дали, там, когато, когато се мърда зоната на бойни действия, тук едните ги, ги, ги контролират, други контролират доставки за храна стигат, не достигат, лекарства може да забравиш, по някой път няма ток, ако се взриви, ако няко взриват някой водопровод или замърсят някой водоисточник, няма и вода. И там има хора, дето, дето и сега представи си но такова и тази в копянск смисъл има някакъв бит пазар. И те се чуват някакви гърмежи в, в, в артилерия, хората си ходят, няма проблем. Смисъл, те в някакъв момент войната и е гърмежите им стават между другото. Понякога път нещо. и някакви хора умрат, отиват, помагат си. Смисъл, гърми, нещо се затичват на там да помагат. Нали, буквално. И отиваме в селата. Едно село... В второ село и в едното село и ти, ти чуваш как гърми артилерия, ама ние бяхме буквално на 3-4 км от фронта. Гърми артилерия и то се чува във въздуха, мирише, както, както мирише на нова година. На пиратка. Да, но, но по, малко по-големи по по -по пиратки. Такива, дето, малко по-големи от тези в люлин, да кажем. И... Гърми това. Чува се, прелитат някакви хеликоптери, дронове, няма представа, не чува се, мотори. автоматична стрелба се чува, няколко километри и ние раздаваме. И бях пуснал някакъв файт, И отиваме към последното село. Ние сме два буса. В нашия бус отпред имаше трима. Отзад бяхме трима, аз бях шофьора, той е посредата, той е пред мен един втори аз, и зад мен имаше още един окринец. А това си в карусерията на. Ами, ние, ние сме в седалките и в седалките той беше отзад бус, голям бус и отзад имаше още генератори и пакети с храна такива. Микробус, т.е. Микробус, ван. Ван, да, но не си в карусерията, отзад се носи не, някаква штайга. на седалка си. Не, в последствие бяхме, когато се евакуирахме с един бус. Аз бях на седалка, този отзад не беше. И какво се случи? И в един момент ние бяхме първи бус. Аз бях единствения, който бях с бронежилетка. Един приятел, Георги Иванов, благодаря му, ме беше оборудвал. И, и гръмна нещо отпрети и ляво на буса. Ама смисъл бе, представи си най-, най тегавите гърмежи, които си имал и ги умножи по 50, примерно. И това е нещо като да ти гръмне пиратка в лицето, ма по-лошо. И в следващия момент, смисъл, той ти пещат, пещат ти ушите. Не, те, а, това повечето хора не, те не се го, го, преживявали да те удари удара на вълна от взрив, такъв от сериозен взрив. Ние първо мислихме, че е някакъв гранатомет, такъв нали, миномет всъщност не е гранатомет, миномет с, там, те са с различен обсик на действие. А, след това се оказа, че той ден е имал такива дронови атаки, където пускат. А, гледах и други видеоклипове и пускат, освен по военни, по тази, хуманитарни по хуманитар, кордони, както по хуманитарни виждаме. да, и също и по медици. И тези отпред, само го чух... Любимия чуш, мой мордор. Ами, на, на война е така смисъл. Аз а, не знам, нали, сега ние сме, до нас достига само западната част от пропагандата. Нали, ние, ни го няма да имаме цялата картина. Uh, искаме да. Според това, реално, да хората си приемат, нали, обикновено стават, приемат една страна и казват, нали, аз съм за те, както един шофьор там в една от болниците, не бяхме дали линейка, а ви казва, видях, де си хова в Украина, викам, аз съм за Русия. И аз дикам ми, хубаво, окей, смисъл, ама това не е като лески ЦСК, човек, смисъл, нали, аз съм за лески, аз съм за ЦСК, а вие сте Ох, не, дераси, не вие сте дераси. Нали, смисъл, там реално, реално умират хора и страдат хора и сега за те за зло, в крайна сметка да е човек го изяжда. Uh, и всъщност той шофьор, в смисъл, само чух, че нали, в първия момент, чух стане такова черно, а, като тя те удря вълната и ти изкарва от строя рецепторите. в нали, смисъл след това, колко да си, да си умен, да си подготвен, което никой от нас не е нито достатъчно умен, е, нито достатъчно подготвен, особено за такива ситуации, да не каже хич, до следващия момент си на 30% или си на 20%. В смисъл и тези отпред и тази беше вратата, не че се отваряше един бутон отпред. Ама тя, след това, като го видях в буса, той имаше поне 10-15 места между такива и ето такива дубки от страни на таковата, на, на шасито. А, всъщност този, който беше най-вляво до мен, бакука беше, турбата с бакук винаги има, беше в краката на този пострада, той се беше навел и схвърли някакъв бакук и в този момент влизат първите шарпнели и се беше забил в седалката него шарпнела. Този се пръска прозорци, от отляво, този отзад беше тук целият нарязан от стъклата. Шофьора с два шрапнела тук в лява коремна област и те отпред изваждат го, евакуираха го настрани, сме отзад. Аз викам, бе, аз им кръща, отворете вратата, отворете вратата. Никой не отвори вратата. Прозорец се беше напукал. Аз го разбих и скочихме през прозорец, малко се понарязохме, ама това са нищо не. И излезе някакъв от къщата, остри някакъв военен шофьора само като се свали якето. Нали, аз имам, имам, видео на това, не съм го пускал някъде по социалните мрежи, защото... Но само се вижда как от тук, от тениската му, а, от него стърчи под платата от якето, от всичко, което шръпнел, което е вкарало вътре дълбоко да в него и... А, това е то, между другото, при такива, изобщо при, при, при рани от, от и от югнестрялни рани, всичко което, е, нали, куршума, смаска, мръсоти, всичко, което е имало по куршума, като смазка, мръсоти и всичко, което си има по дрехите, то се озова вътре в теб. затова всъщност войните, които са нали, добре упаковани в техните аптечки, си имат ини пилпакове, т.е. едни хапчета, в което има широк спектър на антибиотик, противовъзпалително а, и не знам си още какво такова, дето Имаш бъдеш ли оцелен, те неща ги пиеш като превенция срещу септичен шок, в смисъл сепсис, т.е. отряване на, на, на кръвта. А шофьора си замина така ли? Ами, ние успяхме на 11-та минута, успяхме да го това с другия джип, който отзад, който се окаже, на 50-метра един от штрапнелите. Това го открихме 15 минути по-късно му е спукал радиатора. Това го видяхме на полевата болница. Оказа че на 11 минути от нас има полева болница. Веднага го закарахме и се натваряхме отзад, буквално при кашоните. Аз оттам имам видео. Това не съм го показал, съм го само на близки хора. Тя го е снимал един приятел. А, и стигнахме до тая болница. Те го, го носиха, аз отидах веднага една количка докарах, да може да го сложим. И на той на 20-та минута влезе в операция. Да и там имаше. Сега представи си като те контейнерите в, в, в контейнеровозите, а, но направен вътре като за операционна зала. и Влезе в операция и ние си викаме, айде, в смисъл, късмет отравахме. Но явно са били, те са му измахнали далака, и... но се оказа, че един от шрапнелите е влязъл до, в смисъл, засегнал и белия дроб. И. Те след това и в Харкив му бяха правили още операция, но белия дроп, нали, като е застегнат, той е и, и по-възрастен човек беше. Той беше ходил на над 10 мисии точно тук по граничната зона. Украинец. Беше, украинец, да, украинец, украинци бяхме. Двама българи бяхме специално на това, ето хорихме на това с двата, двата вана. А, украинец, той възрастен смисъл и имаше, имаше и внуци, мисля, че имаше. Когато влизат войските от север през Белорус и напредват през Житомирска област, там откъсват няколко села, имаше един път, който бяха окръсли пътя на живота и той беше оправен, но има преди, че оправената му част беше пак с огромни дубки, преди това било още по-зле и там, примерно, до 200 метра или колко е, застават там всичките те танкове, самоходни уреди, до където стигат нали, там, а, руските части от, от в север. И по този път, който мине, го И Вика, трябваше да караш, да и това е тяхна история, разбира се, на тези украинците. Трябва да караш, вика, с нас 100 км тук, за да не те гръмнат. И а, там те евакуират хора. Вика, сега в този той е вън, отзад където бяхме, ние се бяхме натъпкали, сега не мога да кажа, не помня вече 19 или 29 души, каза, че е евакуирал и е направил там много курсове, са го стрелили. накрая, мисля, че изревяват брат му mm -hmm. и, и така, и си на Копянск, където ходихме, Хрищивка ли беше последното село, ново син. забравил съм ги вече, а, там е, беше от 9 или 10 души, вика няма проблеми, но на съжаление не може да предвидим бъдещето по миналото, защото се явяват много често непредвидени обстоятелства. И след това идваха, дойдоха хора, пресрещнаха ни, нали, дойдоха някакви техни приятели с бусни, взеха от някъде, закараха ни за половината път до Киев, там ни дойдоха други хора, ни взеха. Но след това ме държа, това адреналина ме държа, с ни ме държа, разбираш, смисъл, ако си гледал Спайдърмен нали, падат някакви неща и хваща, ето така, е, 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 така бях смисъл. Аз съм безмълвен. Просто не мога да повярвам какво, какво чух. Това е според мен повратна точка в психиката на всеки един човек. Еми, даваш си сметка за много неща. Мисля, поне аз си давах сметка за много неща и и, и така, и, и също и за някакви неща вече по-малко спираш, се притесняваш. Нали, дето повече неща, от които не можеш да умреш. Ти се жали ли... А, че отиде там в момента, в който беше изложен на този уникално голям стрес? Не. Не, смисъл не съм съжалил в нито един момент. А, аз малко така съм си устроен по принцип с хода на някакви такива места. А, но имах, точно като тръгвахме за такова, за, за, за Копянск, имах едно такова усещане, като а, имах едно усещане такова, нали, че бе, не отидат на добре нещата, нали, писах на някакви приятели на всеки случай. И след това и другите, които, см, които бяхме в буса, казаха, че техни родини са сънували някакви такива кошмари. Казали са им да не ходат и, и така нататък. Та, тът, ей, може би, може би има някакво такова усещане, нямам, нямам представа. Имаш ли посттравматичен стрес? Имах. Имах. Те след това, като се върнах, ми, ми спретнаха една хубава такава една хубава хибридна атака по социалните мрежи, което реално ми беше... Така, отрезвяващото а, ами, събитие. Бе, ли? беше, ми, беше ми много такова, беше ми доста по-стресово това от, <сък> от, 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 нещо, което ме случи. Там ще не очаквах, нали аз и ние сме отишли да помогнем и нито нали, някой сме лъгали, нито нещо сме крали и такова. И тогава се спускаха се и ние същи опорки, нали, как сме помагал на това и не на това, как капачките били отишли за Украина, за оръжие, за украинските деца, тук наши деца, стратите бяха такива но бях но много, сериозна атака беше. А, разбира се, аз успях, нали, някакви хора си късаха ризите, нямало да събират повече капачка, нали, някакви хора не ги, не ги знам какви са, но пък точно тогава хората казаха, ева, и нали, само даренията, които събрахме покрай това, без сме търсили дарения, а реално аз го сметнах, че и 50 хиляди души да спре да събират капачки следващите 10 години, са събрали повече дарения, отколкото те могат да съберат. Но след се тайде, нали, когато хиляда фалшиви профила напишат една неновина, буквално да цитирам Самуил Петканов, ходи обяснявай, че нямаш сестра. Имаш и... Как можеш да го обясниш на широката общественост, че това е ами, неистина? Просто излязах и си написах моята позиция. В смисъл, това е единственото, което мога да направя и това, което мога да продължа да правя е нещата, които правя. Просто да се следвам моята линия на на, на, на автентичност, на откритост, на прозрачност. И реално тогава на кампанията дойде, при на следващата кампания, дойде една жена на средна възраст, да кажем. А дойде такава да, да ми държи сметка и какво капачките за Украина отидаха, нали? И тук, това, това, аз първи момент такъв само. А след това си казвам, жената е жертва на пропагандата. Смисъл, какво да направи всеки един, аз съм бил, нали, в... аз съм... всеки от нас е бил жертва на всякаква пропаганда през живота си и най-вероятно ще бъдем. Смисъл, такива сме хората. Тоест, ние сме просто месо, нали, и... месо някакъв мозък и от време на време дори правим по-адекватни избори. И знаеш ли, Uh, ние някакси сме малко по-големи жертви от останалите европейски народи. Защо? Наскоро четох едно изследване, мисля, че е втори път, в който го цитирам в uh, мой подкаст, което беше за хората между 18 и 29 години и техния процент, от uh, които uh, проверяват източниците на онлайн информация. И това имате първа да си го отказва. И на това сме човече на предпоследно място от целия Европейски съюз. Ай, нормално е човек. В смисъл, има, имате първа, те първа имаме да ги градим тези неща. А, изобщо, кът, като, навици, като култура. Сега, като, като си дадеш сметка, че е 45 години, някой ти каже, това е така, пише го по книгите, казаха го така по телевизията, има един източник на информация. Като си свикнал, че има един източник на информация, така си възпитан, така си индокриниран. Еми, това е прощешливо. Нещо, що ме е написано, значи е вярно. Да, да, ама нали, сега тук също е хубаво да си дадем сметка, че пропагандата не идва само от Русия, пропагандата идва и от Европейския съюз, пропагандата идва от САЩ, пропагандата идва и от Китай. Просто всеки си пута своя наратив. И тук вече въпросът е чисто цивилизационно, нали? Ние, ние къде, с кои, с кои плюсове и с кои минуси искам, с кои искаме да се асоциираме и с кои минуси може да преглътнем. Много ти благодаря за това, което казваш. Защото наистина за мен тук става дума за цивилизационен избор. И когато отчитаме влиянията в нашата страна, можем ясно да видим откъде то е по-зловредно, откъде то е по-благополучно за нас, но наистина светът не е черно бял. Не, със сигурност не. идват лоши неща и от изтоки от запад, със сигурност идват добри неща и от изток и от запад. Да, затова, нали, сега ние, ние трябва да си направим цивилизационния избор, но не, не трябва да приемаме на 100% нещо. Нали, си някой да каже това от Европа го казва, значи 100% е добро. А, не, човек, в смисъл от Европа има мегата поти и американците си бутат тяхната политика. Сега, съответно, никой не прави нещата така, че на нас да ни е добре. Всеки гледа себе си, ако някъде, примерно, хванем някой вектор, който, а, окей, това съвпада с нашите визии, от това ще имаме плюс, окей, добре, смисъл, качи се на този влак, но... Нали, просто да кажеш, от Европейския си смисъл. Но за да правиш и такива а, избори в съзнанието си, ти трябва да имаш съответните натрупвания, да ти пука, да се информираш, да четеш. Има толкова много. Нива, които трябва да изградиш на критическо мислене, за да може да правиш максимално правилния избор след това. Да, а ти да не мислиш, че на Запад а, масово хората имат също толкова критическо мислене. Ми не, не, масово не, но със сигурност процента е значително по-висок. Не знам. В смисъл, нали? Не, не мога да. Нито мога да го потвърдя това, нито мога да го отхвърля, нали? Нямам данни, но. Просто... Аз много обичам да давам за пример страни. Просто, просто не страни. знам. Защото знаеш, че там е едно от най-добрите образования в целия свят, особено в Финландия. М как пък тия хора винаги са на първо място по всички категории, почти всички за благополучие на населението и винаги те са на първо място по информираност, образование, критическо мислене, гражданско общество справене с дезинформацията. Има пряка взаимовръзка между тези неща. Ами, <съща> има ли се много на близко Съветския съюз и си има много, много добър такъв, много добро предупреждение на една граница, разстояние? Нямам представа, нали? Нямам тези... Как, както, както пак ще кажа, на повечето такива комплексни въпроси няма прости отговори. Просто е трудно и тук малко ще се върна пак на спасителните клубове. Управлявам 10 спасителни клуба от една година и там, съответно, в различните градове, различните хора водят по различен начин, по-уверено, по-неуверено, по-отговорно, по-безотговорно. И с различни проблеми имаме. И като гледам сега и това, всичките хора са доброволци, с някаква работа, нали, с семейства, с ценности, правят го, искат да помагат, доброволно искат да дават. И пак, и като гледам, вие какви проблеми имаме с души. И това го екстраполирам на ниво държава на администрация, там 400 000 души и не чак толкова мотивирани, нали, които има немалка част от тях, ден да ми е друг да дойде. И си казвам, държавата не се управлява всъщност чак толкова. смисъл, не, не че не се управлява толкова, толкова, добре, толкова зле държавата ми. На този етап няма кой знае какъв мегдан за, за такова, за, за, подобрение. Разбираш, това, това звучи малко, малко, от една страна малко отчаяващо може да звучи, ама, разбира се, нямам, не, по никакъв начин не бих тръгнал да спора, нали, да настоявам, че съм прав, но започна да си мисля, си ако с 100 души имаме не нали, толкова, толкова каоси, как се управляват 400 000 души изобщо да бъдат ефективни. Сега то е ясно, като нараства обема нали, на хора, че ефективността ще пада но гледаш разни институции, има хора, скатават се, тези, които са по-активните, ви, коим хората им казват, кой ще носи отговорност, няма да го направим, това и ти искаш да го направиш. И просто е трудно. Просто е много трудно. Абе, трябва да си припомняме едно любимо мое изречение, че държавата това съм аз. Еми, от една страна, да, ама смисъл, ти ли определяш какви са данъците? смисъл, ти ли, ти ли събираш данъците смисъл? Нали, от една страна сега реално държавата сме ние. От, предвид че ако няма население няма да има държава, само институциите са те, те са рамката, нали, те са някакви. Да. А, и реално държавата от една страна на нас сме ние гражданите. Защото толкова няма граждани, няма държава, от друга страна, са институт, смисъл институции, да кажем, са бизнеса, защото се нещо трябва да създава стойност, се нещо трябва да прави полезни неща, нали? трябва да има услуги, трябва да има продукти. Ако няма услуги и продукти, да нали ще ходим, ще чукаме камъни, ще не знам какво ще направим, ще се върнем в първобитната. Тоест, има някакви хора, които създават възможност, това и Хенри Форд го беше казал, че индустриализацията нали, всичката тази автоматизация създава възможност на хората, които нямат интелектуална, интелектуална, интелектуален капацитет или поне физически капацитет. Да са полезни в нещо. Да, смисъл да дадат на света нещо, така че да получат достатъчно, за да имат а, покрив и ядене. И това е малко по-социалистическа гледна точка. Капиталистическата е, че тия хора трябва да се научат да правят нещо за да оцелеят, а не просто да мимикрират някакви действия. Сам, само нали да, да кажа, Смисъл Форд казва, че реално хората, които нямат достатъчно капацитет, реално автоматизацията, механизацията им позволява с техните ограничени умения, реално да бъдат полезни и да си заработват такова. То е много интересно. Аз. Разбира се, човека си е бил и не, не е ангел, точно обратното на ангела е бил, но от неговата книга е от доста години. Примерно вас се чета, защото чета три страници, и след това мисъл, върху тях три месеца, примерно. Аз ти... Да. Смисъл, наистина, биографията му. И разбира се, това е само неговата гледна точка, но той е, примерно е установил, че за някакви, от за някакви дейности не е нужно човека да има две ръце, или не е нужно да има два крака, или не е нужно да може да гледа. вика, вика, установих, че те е слепите хора, поддържат някакви гайки, вика, много по-добре, много по-бързо. И всъщност той дава работа на много хора, които нали, другаде не искат да ги вземат. Вика на той, не му трябва, вика, трябва да се натиска педал с един крак. И той сега на един стол и натиска там педалата на някаква лента, нещо да се такова, не му трябва две ръце, трябва да се една ръка да завива някакви, нали, примерно. Да, но това е механизацията преди сто и колко години. 100 години да. А в днешната дата, в днешния век и година, лека по лека подобни професии ще отпадат все повече. Тоест, да, съм на мнение, че човек, който няма огромни интелектуални или физически способности, трябва да даде малко повече от себе си, за да получи нещо на масата си. Не трябва. Смисъл, меритокрацията нали, е с, с, основен принцип за развитие на обществото. Нали, няма как. Човек трябва да, нали, да получава според това, което, което дава. Нали, то това, е, това, е, това, е, меритокрацията. На българ се който не работи, не трябва да е дели. Смисъл, нали, малко, малко по-грубичко. Нали, но това е пак нали, стара, стара българска поговорка. И от друга страна нали, пак има хора, дето де генетично, генетично си се родил с а, а, по-малко по по способности, в смисъл по-низко IQ, IQ-то е до голяма степен генетично предопределено, сега ясно е, че не може да се развием, да, да се това и ето сега примерно а, сега тези хора а, в, а, в Мож, може би не само в нацистска Германия, но се е практикувала Евгеника ли се казваше. Когато нали, някакви хора казват, тези хора са безполезни, да ще ги. Mm -hmm. Тук, разбира се, може да бъркам, нали, да, да, не, да, не, да не цитирам някакви неща, в които не съм сигурен, но па, пак, пак пак не е. Абе, не, не, не е начин. И а, сега последно, последната година, всъщност, тези хора, дето лепят, дето лепат плочки и прочие, нали започнаха да изкарат повече пари от програмисти, нали, които бяха най-добре най най платени. Защо се получи така всъщност? Ами предполагам, че част от тези хора са отишли да работят някъде на Запад. След това тук са останали по-малка малка част. Между времено други хора забогатяват, почват да си купуват къщи, да искат да си правят къщите. И има малко предлагане, много търсене и съответно хората могат да си слагат каквито искат цени, като няма кой да свърши работа. Не само ще платиш висока цена, ми ще го чакаш, той е 3, 3 месеца, той е човек да се освободи и да дойде след това от време на време, като има време да ти работи по това. Така че тези професии, професиите свързани с майсторлък ще се търсят все повече. Та а... Има и още нещо, според мен това също е меродавно, става дума за бума на строителството, който не е свързан да. само с алчността на някои строители, инвеститори и така нататък и тоталното ни а, погазване на всякаква естетика в градската среда и Софийски квартали, но и това, че живот и здраве до няколко години все още не знаем кога, но ще се случи, ще влезем в еврозоната и техния сив кеш ще трябва да се ощетоводи. Затова това е един страхотен начин те да се освободят от него, а, като разплащат кеш в строежите на едни подобни такива сгради. Ами има смисъл, нали аз съм чувал, нали сега това са някакви слухове, че се перат пари много добре през строителството. Нямам представа, не съм, нито съм строил, нито последно време се, се... искаме се в някакъв момент да си построя къща, нали, защото искам да правя неща с ръцете си. Може би на първо време дори си мисли да сгубяваме къща. От Икеа Мини къща. Има такива, между другото, но сега ти, каза нещо, нещо друго. Всъщност ние тук позабогатяхме така последно, последните години българите. Сега може би едни българи са позабогатяли повече от други и се разтваря социалната ножица. Нали? Няма Гини индекс ли джин, или как се нарича това там, този индекс за социално неравенство. А, и то, то проблем е, нали, не е, че ни хора забогат, забогатяват, защото по време на соца пак е има тези, които са били партийната вър, върхушка, те са били много по-богати и привилегировани от останалите, просто не се е виждал. И там са разни за имения, хижи, не знам си какво, къде те си ходили, са си правили купончета и ти са си живели добре, и, а пък сега през социалните мрежи това се набива в очите на това и то не е проблема. Реално и, и в момента бедните хора на Запад живеят по-добре от кралете при 200 години. Те чашата вода, туалетни, всякакви да, нали, здравеопазване живеят по дълго време, в по-добро здраве са всички, всички всякакви екстри, буквално бедните хора. Нали, има и ако при 100 години бедността е в подпрага на бедността, са били при 100 години на 90% от хората, сега са по 10% от хората, не е световно буквално говорим. Но когато ти виждаш, че някакви хора буквално са, гледаш ги тези, примерно, в някой ден не знам, аз не съм чак такъв фен нали, на, не, не, съм марях на тема технологии, обаче от приятели, които са ходили в, в Корея, нали, в Япония, викат там е друго смисъл. Са... да, истотна. Да, смисъл, те са на, на, съвсем друго ниво. И общо, де ти гледаш тези хора и си казваш: е, или поне не те, ами е, гледаш ги в България, нали, че някакви хора са, кажат, е, той за него може, за мен не може, той е схема, или той е програмист, той е, не знам си какво. А, и така, просто тези, тези неща се виждат. А всъщност последно мисля, че излезе информация, че сме минали по покупателна способност Унгария. Много ти благодаря, че го казваш, защото буквално преди два дни гледах картата на Европа за паритета на покупателната способност. Ние не сме най-бедните в Европа вече. Да, не, не само това. Близко сме до показателите на Португалия, на Гърция. Да. А, само да обясня какво е това, защото най-вероятно повечето ми а, зрители не са запознати. БВП-то представлява, особено на глава на населението, колко ти си произвел услуги, продукти в рамките на една година. Да го кажа най-незапознато и общо. А паритетът на покупателната способност всъщност е твоята. Ам... Реална покупателна сила и възможността ти да си купиш максимум продукти за единица пара. Тоест, аз с моята заплата колко хляба мога да си купя, примерно. А и в България, ако мога да си купя с моята заплата 100 хляба, а пък в Гърция 120 хляба, така се мери ПКП. -то. Така е ли? Не, паритет на покупателната. А, ПКП беше друго. Да, не мога да се сета в момента. И това е, аз даже гледах и сега там не съм проверил източника, обаче гледах средните заплати и всъщност в София са по-високи от Букурещ и от Атина. Велико. Наскоро ми го казаха и на мен. Да, това гледах точно една статистика, гледах преди два дни. А, и така сега ясно, че София не е България, но има и други райони, смисъл Пердоп, Златица, надолу към Кумов град, където е добиваната промишленост там логистичните центрове покрай Пловдив, покрай Ямбол, там Стара Загора също дръпнаха последно време. Та, тези неща, те не стигат много до новините, защото не, ли, не, не, не правят новини. Да, отделно. А, според мен ние не можем да осъзнаем, че не сме чак толкова зле заради а, и неподдържаната ни градска среда. Може да. би там е разковничето, защото очевидно у нас най-много се краде от строителство, обществени поръчки, управяне на тротуари, улици и така нататък. Само тук е наистина такъв Юпитер. Ведна, веднага ти разказвам една история. Има един немец, който е то ракетен инженер. Много готин, жена му е българка. Uh, той ни помага да намираме по-ефтина екипировка от Германия използвана, която е като нова, като цяло. Там от тяхните пожарни те, те са 95% са доброволни пожарни там, между другото. Да, държавата ти осигурява всичката екипировка, ти нали, не получаваш заплата за това, което правиш, т.е. хората доброволно си, особено в по-малките населени места, да и е. професионални пожарни има само в големи, по-големите градове. Големите градове, айде, не само по-големите. Uh, и този е човека, който ми аз съм оказал, че той ми е в топ-3 на хората, които най-много хвалят България. Даже той говори по-добре за България от жена си по принцип, която е българка, ние българец сме малко така, е България. И, и той ми вика, виж сега, България, аз съм наясно, има проблемите и тук имат, нали, идват редовно, имат си в някакви жилища и живеят. А, и вика, аз наясно съм с проблемите. Вика, ама вика, същите проблеми, вика, ги има и в Германия. Вика, обаче в Германия улицата ти е хубава, паркът ти е хубав, на повърхността е хубаво, хората не се дразнят и не обръщат внимание на тези неща, а под повърхността вика със същите схеми и Мекяри. Разбираш, това, това, ти му, ми казва немец вика мен, вика това, това, ме дразни, вика много повече дволичието. Сега при българите излизат, казват си, правят си схемите а, нали, и, и, така, вика при, вика, при немците, вика ме дразни, защото са дволични. Казват, нали, тук това, това направят и Просто може би се малко помни сега, ако тук нали, направят по-добре средата. Но и виж, като се замислиш, хората по малките градове ти казват, ето сега, смисъл, направиха ми магистрала, направиха ме тротуар, с това ова съм доволен. Какво трябва на човека? Да си има някъде да се работи, ракията, салатата, там филията, паражолата, зимата, парена, лятото море, никой да не му зревява къща, да не го гърбат прекалено много данъчните и така нататък и да му е направен тротуара и това е. Реално, а реално е постижимо и това някои така, някои партии, партийни вождове са го осъзнали и наблегнаха на асфалта. И това върши работа за тях. И сега, може да е по-хубав асфалт, може да е по-дебел, да са по-широки пътища, да не стават на дубки след половин година, но сега като се прибират комисиони на 10 места по веригата, може би нали, няма представа. О, не, каквото е. Ясно, че е така. Именно, то е а... ясно, нали, аз не съм го виждал, така че може само да спекулираме. Просто на Запад явно крадат с нюхи, с стил и. Да, не знам. оставят нещо, между другото, и за, Али, за хората м надолу. Може, може би, да, смисъл, може би политиците, нали, аз смятам, нали, че като каже Това е само в България, така, само политиците тук са така. А, склонен съм да вяра, може би наистина имат стил, може би имат някаква изисканост политистите в кражбите си в така по-западния свят, а може би, може би обществото има по-голяма нетърпимост към а, тези по-елементарните кражби и простоти. Нали? Там някого го хванали, пили, такова ли, не знам какво правили и си подава оставката. Тук като го хванали на това, му каза с е, брат, виж, е, това е нашия пример, той ги такова с 200, примерно. Yeah. Да, и такъв ни е менталитета, но може би, ако наистина, сега, аз, и, и, реално аз вярвам в това и ще бутам в този процес нали? за повече, по-активно -по -по гражданско общество, за по -ни... Примери, да не се примирява с нито, една простин, нито един политик, нито една партия. И особено на тези, на които симпатизираш, евентуално. Подкрепям. Да, в смисъл тези хора, първи, ако симпатизираш на нали, някой, те първи трябва да бъдат най-критикувани. Нали? Както един приятел казва, политика не трябва да му се дава от доверие. Всъщност трябва да се подхожда към всеки един политик с недоверие, защото той се бори за твоя глас и той иска да ти определя данъците, иска да ти определя законите и прочи, иска да ти определя живот. Тоест, той не трябва да посип... не му даваш доверие, даваш му недоверие, той трябва да с времето да ти спечели доверието и тук виеш как 95% и повече, 99% отпадат. Тук натоварваме кошницата с очаквания, е, той човек ще ни оправи за супер не, няма, малко, ли Ами то, от това си е също зародено още в диктатурата комунистическата. Когато тогава ти се е внушавало как всичко зависи от един човек, той прави нещата от твое име, той ще докара еди колко си голям економически прогрес и в един по-свободен свят, в който виждаме, че то просто цивилизацията не работи така, нямаме това усещане за критичност и за това, че ти имаш отговорност за всяко нещо около теб. Не само този, който те управлява. Точно това. И тук пак се връщаме нали, на трите центъра, където е на енергията. Имаш обществото, имаш бизнеса, имаш и държавата, която ти дава някаква рамка, и всъщност всякаква рамка ти дава, държавата е основното, с което се характери... характеризира държавата като институция, нали, знаеш кое? е? Монопол върху насилието. Монопол върху насилието, в смисъл върху това се, и ако за това нали, държавата се бори с престъпности, защото те и възпоруват монопол върху насилието, само държавата има право да коли и да беси. И съответно този да има монопол върху насилието, той ти създава рамката в която нали, едните създават стойност, другите съответно работят, гласуват и така нататък, но това са трите центъра. И, реално в България, този който е гражданският сектор все още е много слабо развит, така да се каже. Нали, с бизнеса тук сме потръгнали. Държавната администрация си, имаме, искам, имаме си колкото си искаме по много. Даже може да изнасеме, може да изнесем малко за Великобритания, за, за, Холандия може да изнесем малко, така да видят и те. Не само ние да блажим от хубавото. А, Трябва и... да направим университет за държавни служители. Само. Трябва. Според мен те, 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 ще го направят за нас този университет и и те нямат това е. <съща> университет за държавни служители. И реално имаме нужда от повече и повече граждански, граждански активизъм. В смисъл, буквално хора, които си отделят от времето, от средствата да бутат в някаква посока. Сега аз имам приятели, които са, а, които са юристи. И си една от каузите им е примерно да помагат, особено на тези по-малки общини, хората да се борят с разни такива решения на кметове на общински съвети, които са противозаконни, противоконституционни и така нататък да ги бутат в съда. Нали? Някакви такива неща. Трябва да се почне на най-низко ниво. Има един много, много човек, който вярвам, че ти да, да поканиш. А, той, пък, той пък стана кмет. Не знам, не знам дали сега като кмет ще съгласи да участва. Той човек е от специалните части с мисии в Афганистан, в Ирак, в Либия. След това става, след това става парамедик, започва да работи успешна помощ е, в не... е този кмет? неговото село и вайло последните години преди да стане кмет. Каквото е направено там, той го е направил с лични средства. Цвятко Луджев се казва. Кмета на село Ивайло. Кмета на село Ивайло трябва да го поканеш, между другото. Понеже кмета на Варна е сядал на този стол, на който си ли? в момента. Okay. Определено градираме а, по интерес, нали, към моята аудитория. Кмета на село Ивайло трябва да го поканеш. Цвятко е, цвятко е супер пич. Той е, беше един от хората, които пътуваше на тази, на първата детска линейка, която дарихме в Плодив, защото там всеки път там имаше цвятко. Иван и Стеф и Стефи бяха там тримата парамедици в спешна помощ в Поли, в които пътуваха с линейките и с тях пътува, примерно, някой неонатолог. Обаче, понеже те са редовно там и си е добре с апаратурата, могат да асистират нали, на всякакви неща, те са много, много опитни парамедици. И, и, така и всъщност ред, редовно някой от тях пътуваше при транспорта на бебенцата, особено при някакви много смисъл, винаги някои от тях пътуваше с неонатолозите и им асистираха при работа с апаратурата и при обгрижването на бебето по времето на, на, на транспорта. А, и така, в смисъл, той много неща, много неща може да ти разкаже и от... Не знам, да ще се съгласи да, да, да участва, да? И аз не знам дали ще го поканя. Сега <рес> <рес> Едно по едно. Да, да, смисъл. <рес> Дай, и моля, се да обърнем внимание и на, на първата помощ. Курсовете, които ти организираш, отиваш о, по училище, говориш за това. Да. Всъщност това е м нещо, което е от съществена важност за абсолютно всеки един гражданин. И, и пак, като общество, сме много неподготвени, буквално сигурно под. 5% от хората имат нищо, че минават пук, като вземат книжка, минават обучение. Някъде са по-сериозни, други са по-проформа. Но ам, пак на Запад и в скандинавските страни са примерно на 60%, на 60 подготвени като население. Тук е една позната. А, тя е преподавател в Военна академия по... беше по управление на, при, при бедствия, кризи, бедствия, аварии. Тя беше направила нея на собствено проучване по училищата и беше, беше стигнало до максимум нещо под 5% беше. Да стартирахме това беше декември 22-а или беше? А, да кажем, началото на 23-та по училищата успях да ангажирам мои приятели, познати и също си хора, които се ангажирах, които не познавах. Лекари последен курс, лекари, вече които си практикуват, медицински сестри, фелчери, това новото, което е, бях при фелчери, сега са лекарски асистенти, парамедици също в София, в Пазарджик, в Пловдив, в Плевен бяха първите градове, където правихме такива учения. И общо, взето те са безплатни са за безплатни са за учениците, безплатни са за училището. Аз като хода си го правя просто, защото ми е ми е кеф, страшен кеф ми е да работя с деца и с винаги, аз винаги съм преди като се занимавах с тренировки, им говорих неща, им показвах, правихме тренировки правихме неща свързани с здравето с движението а, сега им разказвам за основни неща за често срещани, спешни състояния да, какви са те и какви са уменията които можеш да ами, развиеш ами, на подобен курс човек, веднага, веднага ти казвам това което правим нали за учениците там при по-малките редовно им тече кръв от носа. Не, това не е, не е спешно състояние, но трябва да знаете, едно време аз ни карах да дигаме ръката, да лягаме назад. Всъщност новите протоколи са, че трябва да си стиснеш носа, мисля, тук точно под коста, да, го, да се наведеш напред, да стиснеш, евентуално сложиш една ръка и да изчакаш докато спре да, докато спре тече. Ако вече продължи повече от там 10-20 минути повече. Е, вече... все пак да си така, нали, на, малко по-нагоре, нали? Не, мисло Няма значение. Не, вижте, да, кръвта, ако някъде изтича, трябва да изтича, трябва да знаем. В смисъл да, да, изтича, на, да изтича, навън. Нали? Не трябва да изтича навътре. А може да се, Децата могат да се задават. Може да бъде погълната. В смисъл трябва да знаем какво е количеството. И освен това, когато се притиснат силно капилярите, в кръвта, освен червени кръвните отца, бели кръвните отца и така нататък, а, има тромбоцити, има кръвни плочи, които се натрупват, те се агрегират и всъщност а, образуват, а, всъщност те запушват пробойните, не? те са пукани капиляри. След това в, в, случват се в училищата, а, задават се децата. Задават се, учим ги какво да правят, нали, по-малките се тупат по гърба, при по-големите вече показваме хаймних притискането нали, тук на диафрагмата да се генерира налягане, което да изхвърли а, а, често храна, която е запушила трахета. А, учим ги също на протокола Fast Protocol Face Arms Speech Time to Call при а, инсултите има 30-35 хиляди инсулта годишно и доста често хората не разбират. Особено човек, като получи инсулт, в повече случаи не разбира. Паче на тях им казвам, имаш баба, дядо, ако го видиш, че лицето му, примерно, е така, че почне да фъфли, че е замаян, почне да, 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 мота краката, обади се на такова, обади се на, на 112 и обясни. Всъщност, инсултът е малко по-бавен по и продължителен във времето. Нали? Така ли да... Не, инсулта, виж сега, има основно два, два вида инсулт, казвам, казвам от медицински, може да е с химичен, може да е химорогичен. Тоест, 80% от случаите имаме запушване на кровносен съд някъде в мозъка, при 20% от случаите имаме спукване на кровносен съд. Второто е по-опасно, първото всъщност трябва да, да дойде Екип на спешна помощ и трябва да дали дали още в самата линейка, дали е спешно долиние, обикновено му се администрира медикамент, който разтваря, разтваря тромбит смисъл, боткоц, с, общо е това, което запушва сили. Но в, в период от време се случва? В, в рамките на един час трябва да, спиш, да стигне до спешно отделение. В рамките на един час трябва да се. Понеже иначе пораженията ще са по-големи. Да, в смисъл. Вижте, га, тази част от мозъка, до която не достига кръв, т.е. кислород, тя започва бавно да умира. И колкото по-бързо се реагира, може да няма между никакви поражения, до минимални поражения, които след това с малко рехабилитация нали, да бъдат превъзмогнати. Когато, примерно, а, не, не, не се стигне достатъчно, не се реагира достатъчно бързо поради някакви причини, сега може да видиш някои хора, които са така те не са могли да стигнат или не са получили адекватна медицинска грижа и примерно или примерно им се влачат краката, не може да се използва едната ръка. А, и така, Протоколът е да накараш човека да се усмихне, ако не му се дигат и двете ягълчета на устата, на 112. Да се затворят двете, да се затвори очите, да се дигне двете ръце, ако не се дигат двете ръце, звъниш на 112. Ако фъфли или примерно объркан, звъниш на 112, и така, смисъл, те са фейс армс, на български е бързо, б трябва да се реагира бързо, A, Гълчите на устата, р ръцете, за затруднена заварена реч, О на 112, това е протокола. Бързо. Бързо, да. Бързо, на английски фаст. Тази абревиатура е супер подходяща, да. наистина. Добре, ам, добре се нацели буквичките, за да стане точно бързо. А при инфаркта нещата бяха по-скоро стрелни? Ами при инфаркта пак трябва, пак трябва да се, човек трябва да стигне до, до спешно отделение. При инфаркта имаме запушване на кръвоносен съд. Но там може да, ни е. да го разпознаем това нещо. А, силна болка в гърдите, задъхване, студена, такава лепкава под... Външните хора, т.е. хората, които Външните, виждат човек. Виждат, не, в смисъл, когато сме ние, болка в гърдите, стягане, по път болката може да бъде, може да се усеща в врата, може да се усеща в корема, може да се усеща зада в гръба, т.е. може да я радира, може да се усеща изтръпване на лявата ръка. А, така че те, те в някои случаи малко варират, примерно, Uh, симптомите между, между мъже и жени, но основното болката, стягането, студената, лепкава пот, ускоряване на дишането, също се получава един, един страх uh, за страх от смъртта. Uh, и така, и хубаво е по някой път, нали, може да е може да е нещо друго, но по-добре, по-добре, когато се съмняваме, имаме някакви такива сериозни симптоми, да, да потърсим медицинска помощ, отколкото отколкото да чакаме, то ще си мине, защото как ще си мине не, не, бе сериозно смисъл, не това сме имали, като съм давал, нали, в сменила е спешно, идва бабата и тя вика тук, нали, нещо ми стана на главата, на това, вика, ама то беше събота, вика да не предснявам децата, и идва понеделник, принцип. Но пък то трябва да се реагира бързо. Тя не някакъв инсулт. Или, примерно, бащата на, бащата на мой приятел а вика, стегнало, стегнали го гърдите, ама да не притеснява такова и, Примерно, вик, обажда ми се, вика на другия ден, вика, може да ме закараш, че нещо ми е лошо. И човекът направи е направил инфаркт. А, и така, след а, това... как така правиш инфаркт? То се запушва този съд, и ти после си продължаваш да си живееш така, ли? Защото някой път инфаркт е на момента? тогава е масивен инфаркт. Тогава е масивен инфаркт. Има и мик... Не масивен инфаркт. Ами вижда, ви за, за, ако може да засяга малка част от сърцето, може да засяга нали, точно взето. Заеду... Да, вече за, за, зависи колко а, голям е кръвоносният съд, който е засегнат. Нали? Като е по-малък, сяга по-малко част от сърцето и съответно там, където вече не достига, не достига кръв и кислород, тази тъкан започва да умира и след това, съответно, това е част от сърдечния мускул. Нали? Смисъл, да. Боже ми, малко ми стана гадничко да си ами, не, тия неща, и виж, човек, и има, за се за смъртта. Не, това го има и предишното поколение, нали, те, те така са, така са възпитани, се да, да, не предснявам другите, да не притеснявам децата, дори като ми е зле и, да това. И затова всеки един от нас трябва да говори с родителите, нали, ако има нещо, да се, да се обажда, да сигнализират, защото по някой път, буквално може да е на живот и смърт пък за нашите родители все пак знаем, нали, човек с възрастта става един по-такъв, по-твърдоглав. И не е лесна комуникацията, но трябва да се опитаме. И винаги, винаги с меко, винаги с, с емпатия и. Защото иначе, нали с. Блъскане глава в глава не стават нещата. Още един чест случай, в който трябва да. Направим първа помощ, е когато някой си е глътнал език. Да, това също го е едно от нещата, които правим с децата, е: Първо да им обясним, че езика не се гълта, просто пропада корена на език. Когато човек загуби съзнание, когато нервната система се изключи, Всъщност към мускулите ние, дори като сме максимално отпуснати, пак мускулите имат някакъв тонус. Когато загубим съзнание поради някаква причина, дали падане, удар да, или нещо друго, а, мускулите се, може и медикаменти, може да е припиване, може да е предрусване. Мускулите се отпускат и езика е мускул. Той не е само отпред, то корена му стига доста назад. И когато лежим по гръб, гравитацията му действа, той се отпуска назад. Сега ако си натиснеш назад езика, ще усетиш как не, не, без, без, да си дикаш главата, само ако си натиснеш назад език, ще усещаш как ти запушва. Да, това е. да, да. И ги учим ги децата как да проверяват човек дали диша, как да му. Всъщност трябва да се отведе главата назад, на английския head tilt chin на български се нарича отвеждане на главата, за да се разтегне корена на езика и да се освободи трахеята, да може да преминава въздух. Ако все още има дихателен рефлекс, човек ще направи. И смисъл, поема си въздух, започва, започва да диша. Трябва ли да го оставиш да легне? завъртим го в странично стабилно положение, се върти човек. Странично. Е, странично. стабилно, да. Когато човек е в настрани, деца вика, езика най-много може да му пропаде на страни, не назад. Това е в странично стабилно се, се оставя човек, който е... А ако О, е седнал, той е контактен ли е? Сега, ако е сед... ли излиза? Какво става? Сега, ако е седнал, той няма как да е в седнал и е в безсъсмисъл. Ако е седнал и в безсъзнание, то ще се свлече буквално надолу. Ако сега... той винаги е паднал. Ами сега, ако ти в момента се отпуснеш абсолютно напълно, ще видиш нали, как в някаква посока буквално ти, ти, ще се свлечеш. Да, в смисъл, да. Когато всичките мускули спират да, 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 да работят. Нали, да. А, ти винаги а... си в безсъзнание, когато, когато си си глътнал езика. Така ами, ли? когато когато си в безсъзнание и си по гръб, риска да си да кора на езика да ти запуши трахеята е голям. Казано по-коректно. -по това, това е нещо единствения случай, в който нали, човек не трябва, да се, не да се дърпа и да се мести, е когато, примерно, е, или е паднал от много високо, или го е блъснал кола, и тогава винаги се изхожда от позицията, че може да има щина, черепно-мозъчно или спинална травма, и там вече има една Друга техника, която се нарича Джо Тръст, която се избутва челюстта и по този начин се освобождава, се освобождава дихателните пътища, за да осуб... дадем възможност на белите дробове да дишат. Нали, ако приемаме по-добрия случай, все още има дихателен рефлекс. Страничен положение и, просто надигаш главата, така ли? Е, сега ще, ще направим едно обучение, ще поканя. А, задължително да. ще дойда, но да. да го кажем и на зрителите. Ами, ако човека... А, сега, ако човека не го е блъснал, ако не е паднал от високо, просто е припаднал, завъртете го страни, сложете му една ръка или една възглавничка от това и гледайте да не, да не го проснете по корем, но завъртете го страни, използвате един я крак нали, да се сложи така, че да не превърти по корем. Когато е настрани, не може да му пропадне корена на езика, да му запуши, да му запуши и трахеята и всъщност човека да умре от задушаване, защото вика, той е припаднал ние смеехме да го пипи пипаме, може човек просто му е паднал кръвно, да му е станало лошо, поради някаква причина. Нали? Но главата я е, дърпаш на, назад, нали? Главата назад, да, първоначално, за да провериш дали диша. Ако диша, го завърташ странично стабилно. Ако като, като, отведеш главата назад, не диша, вече се проверява и пулс. Ако няма и пулс, се, се започва сърдечен масаж, извън гърди притискане. Ако, ако е в странично състояние, смисъл, Слагаш го странично и, и когато то е странично, пак си му дърпаш главата назад. Тогава, тогава, Или няма смисъл? Не, смисъл, тогава пак леко може да отведеш главата. Да. Защото когато човек нали, сега ти дори като да станеш, ако си много свит, ако си много свит, ти е по-трудно да дишеш, когато настрани, лекичко. Може просто за, за да, му, да, му, да му облегчим дишането. А, нещо ми бяха обяснявали, според мен, в някакви стари моменти от живота ми в училище ли къде е било, колко е вредно да се бърка с не, тръст, не се бърка, химикали... Да. Не се бърка, не, не. не се бърка, защото общо взето за, за хапката не е толкова здрава, че може да отхапи Пръстите ги хапе като моркови в повечето центрове спешна помощ. Се намира някой друг по човек, дето е бъркал и му липсват една-две фаланги. Не се бърка. Но как Защо зъбите стискат <към> като езикът е назад? зъбите не стискат, влиза външното тяло в устата и тръгва да бърка. Това в някои случаи активира рефлекс на активира мускулите. И ставаш с някои фаланги по-малко, така че не се бърка. Никога не се бърка. Не се бърка с лъжици и прочее. Довече се главата назад, това осигурява. Разбира се, нали може да погледнете в устата. Да няма. Прием, ако има слюнка и проче тогава, с някаква дървена шпатова или проче, те, дето са, може да се изгребе. А, но, да, не се, не се, не се бърка. И нали, пред децата е хубаво също да се погледне, да няма някакъв предмет, който, който са глътнали примерно и им, им пречи да дишат. Кога имате такова обучение? Имате ли и онлайн такова за хора, които не могат да се включат физически? Ще имаме, да, сега ще почнем. Пак имахме лятото покрай пожарите, които ходихме да, да помагаме в цялата страна. Малко трябваше да ги редуцираме, така че сега ще имаме първи учебен ден е 16 или. Mm -hmm, на 14 ще да. имаме, то ще е вътрешно за членовете на Спасителните клубове. Може би ще отворим и за 10 души, които са външни посетители, така че аз ще ти пиша. Това е толкова важно, човече. Аз им, имам някакво горе-долу знание в тази посока, но бих искал да си го систематизирам. Много ти благодаря за, за това гостуване. Просто толкова полезни неща казахме. Да да сме го направили интересно и хората да не са били оттекчени от тези неща, които просто трябва да се знаят. Ние трябва да сме наясно как а, да окажем първа помощ на човек в нужда, защото утре може да сме ние. Няма какво да добавя. Благодаря ти за. Всъщност имаш какво да добавиш. Има, има много неща, които да добавя. Добава. Една дума. Завършвам всеки разговор с всеки мой гост с една дума от тях. Просто една дума. Грижа. Много хубава дума. Много ти благодаря. Ще си я сложа в речника с нови думи, защото не съм я е чувал. Скъпи приятели, това беше епизодът с Лазар Радков. Ако това, което гледате ви харесва, може да го подкрепите в Revolut, PayPal, YouTube бутона Thanks и YouTube бутона Join, с който да станете членове и да гледате новите епизоди от поредицата първи. Може също да позиционирате и да ам, създадем едно качествено продължително сътрудничество, така че да позиционирате в ам, поредицата и тя да продължи да може да се издържа и да надгражда. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, смисъл има. Чао! Скъпи приятели, епизодът с Лазар Радко ви е харесал изключително неимоверно много, абсолютно убеден съм. Може да видите и тези с Жоро Любенов и с Жоро Захариев. Ето тук трябва да се появят. Чао!